Добро утро! Денят започва. Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Иво Бързаков, Юлия Наева и Владимир Ковачев ще ви правим компания до 9. Останете с нас, за да бъдете добре информирани. Какво сме ви приготвили в днешното предаване заедно с редактора Габриела Гаврилова, ще ви кажем след малко. Но като казах, че ще сте добре информирани, сега акцентите в новините първо с Юлия. Така е. Започваме. За съжаление, по традиция аз съм лошия вестоносец, но така, шегата на страна, защото наистина се запазва тенденцията за ръст на заразените с COVID-19 в страната. За последното денонощие са установени 437 души с COVID-19 при направени над 4000 теста, което означава, че 9,6% са носители на щама. И още от акцентите в емисиите, очаква се Европейския парламент по-късно днес да гласува резолюцията за България във връзка с върховенството на закона и борбата с корупцията. Така че, накратко, така изглеждат новините ни. Само да сложим цялото това, тази статистика в даден контекст, защото и продължават наши зрители да питат защо пък ние продължаваме да поставяме тази тема в предаването с COVID-19 и днес ще говорим за това от гледна точка на новината, че и личните лекари ще дават вече направление за PCR-тестове. Вчера с доцента Пенка Петрова от БАН стана ясно, че средният процент на заразяване в Европа е 10. Ние бяхме вчера 8, сега сме 9,6 казващи. Тоест ние приближаваме европейските нива, което е сигнал за проблем. Днес е новия, отново ще има брифинг и националния оперативен щаб, така че ще го проследим. Той вече традиционно ще бъде всяка седмица в четвъртък, така че и тогава ще очакваме още актуална информация. Какво в спорта, Иво? Ами днес големият акцент е матча между България и Унгария. Нашият тим ще се изправи в един много важен матч. Може би 10 години не сме играли такъв, в който може да си отворим вратите към европейските финали. Разбира се, има още един матч, ако този бъде спечелен. Той ще бъде с Румъния или Исландия, но пък Георги Дерменджиев е оптимист, националният селекционер. Но няма да може да разчита на втория си капитан, Георги Костадинов. Първият въобще не е в групата, Петър Занев. Така че ще видим кой ще носи лентата тази вечер за България. Добре, интересен матч. Надяваме се за победа. Разбира се, какво ще бъде времето в този смисъл, защото ни е важно в София. Ще вали ли? Ще вали. Дъждовно време ни очаква. Също това е акцента в прогнозата. Обилни валежи, които започнаха още от вчера, ще продължат и днес през целия ден. Има предупреждение в почти всички области в Западна и Централна България за количества над 25-30 литра на квадратен метър в комбинация с силен вятър до 70 км в час. Ще научим подробностите след малко. Да се надяваме, че ще бъдат голове на стадион Васил Левски в мрежата на маджарите. Силно се надяваме и стискаме палци за това. Така маркираме предаването. Днес началото. Останете с нас. Благодарим ви, че и днес започваме деня си заедно. Денят започва в четвъртък. Ремонтът на изборния кодекс и политическите предложения. Какво предстои? Дискусия с депутатите Красимир Ципов, Явор Божанков и Александър Сиди. Стоките от първа необходимост. Какво показват данните за цените на пазара? Нови случаи на заразени медици в Пловдив. Какви мерки ще предприеме областният кризисен щаб? Зелена светлина за личните лекари. На кого ще издават направления за PCR-тестове и как това ще подобри системата? Доктор Любомир Киров. Спорните правила за подготовката на кандидат-шофьорите. Има ли диалог на бранша и изпълнителната агенция Автомобилна администрация? Гост Бойко Рановски. Вчера коментирахме, Влади, едно постижение на българи, прекосиха Атлантическия океан. Надяваме се скоро, като си дойде в България, да ни гостат в нашето предаване, но наш екип вече се свърза с тях. За това историческо първо прекосяване на Атлантическия океан с гребна лодка от изток на запад ще ви разкажем сега. Това се случи през сезона на ураганите. С гребна лодка през Атлантическия океан от Европа до Южна Америка. По време на сезона на ураганите, мисията на Стефани Макс, баща и син, е успешна, а те посветиха на благородна кауза. Кампанията в подкрепа на донорството и трансплантацията «Да за живот». Нюансите на синьото и хоризонт. Гледката на Макс и Стефан за цели 105 дни. Най-трудно било началото. Лодката се клати все повече, не знаеш как ще се завърти, как ще се справиш, дали ще може да излезеш изпод нея. И след това свикваш, влизаш в зоната на комфорт отново. На мен ми беше много интересно да разбера какво е това да бъде човек там, из тази необятна шир, по средата на океана, където няма друг жив човек.
плавали, ветровете ги връщали, спирали, но пак продължавали. Редували се мрак и светлина, вълнение и спокойни води. Адреналинът се покачвал, пулсът се ускорявал. Имаше момент, в който ни препоръчваха да се откажем. Нашия навигатор Ралф Тюин, който е прегревал 9 океана, горещо ни препоръчваше да потърсим спасителна лодка и да излезем на сушата, тъй като следваше поредица от много бури, но ние бяхме решили, че в лодката, която бяхме построили, която е като капсула, космическа капсула, няма как да влезне бурята при нас. Пирати, да, те съществуват и извън филмите. Макс и Стефан успели да избегнат близка среща с тях, изключили светлините и гребали на сляпо. След много дни лашкане напред-назад, борба с теченията, борба с ветровете, борба с вълните, успяхме малко по малко да се придвижиме до края. Дебнели ги и акули. 2-3, може би 4 метрови. Кръстили една Виктория, като треньорката си. Морално ни беше страх, понеже бяхме на лодката и знаехме, че няма там как да ни е падна. Аз най-много исках да видя косатка близо и видях една на 20 метра от мен. Това беше невероятно. Понякога им се струвало, че гребът по нанадолнище. Друг път нагоре. Усещането било като да носиш партньора си на гръб. Това не е само едно невероятно интересно приключение, но изгражда характер. Дава ти безброй важни уроци за живота, които ще използвам. Страхували се от изолацията. Посрещнали рождени дни на борда. При буря броили секундите между светкавицата и грамотевиците, за да изчислят колко далеч са. Плавали през светлина. Флуоресцентен планктон, наподобяващ безброй светулки. Светлината за тях е повече хора да говорят за донорството и да кажат да за живот. Новото решение, за което смятаме да се борим, е да сформираме група доброволци и да пренапишем закона по модела на най-модерните такива системи в Западна Европа. Така че по презумпция всеки българин да бъде потенциален донор, освен ако не регистрира решението си да не бъде такъв. Здраво стъпили на земята, правят равносметка. Със сигурност си заслужаваш. И така към новината, която коментирахме и с Юлия в началото на предаването, личните лекари ще имат право да дават направление за PCR-тест, но при строги критерии. Това обявиха от Здравното министерство и стана ясно в деня, в който за първи път регистрирахме над 400 заразени за денонощие. Такава беше статистиката вчера, а разбрахме, че и днес. На този етап не се налага твърдяване на мерките според главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Месеци наред личните лекари настояваха да се скъси пътят на пациента до лабораторията и да могат да издават направления за PCR-тест. В деня, в който вирусът надскочи очакванията ни, това вече е факт, поне на думи. Тепърва ще бъде подписан анекс към рамковия договор и по всяка вероятност ще има лимити, за да не се злоупотребява. Няма да бъде, аз искам да пътувам за някоя съседна страна и ми се налага да си взема направление. Ще бъдат за хора, които имат определена симптоматика. А скокът в броя на заразените за специалистите е напълно очакван. Колкото и рязък да изглежда ръстът от средно 200 случая на ден до над 400, обяснението е просто. Промяната на времето и промяна в поведението на хората. Хората започнаха да седат повече вътре в затворени помещения с по-малко вентилация на въздуха, в по-близък контакт едни с други. Притеснителното на този етап – смъртността. По данни на Националния статистически институт, вече трети месец подред имаме по-високи нива от тези през миналата година. Според Европейския център за контрол на заболяванията, страната ни е една от 14-те държави в Европейския съюз с висока смъртност от COVID, поне 10 на милион. Например, Хърватия или Унгария, те и като големина, и като начин на организация са сходни, но смъртността от коронавирус там е малко по-ниска, отколкото е в България. Трябва да се търсят причините според доктор Симичиев, да се направи анализ в кои болници има ниска смъртност, в кои висока и защо това е така. Това е нещо, което е свързано с това доколко ние спазваме правилата, доколко има протоколи за лечение и спазваме правилата. Най-много случаи за последните 24 часа има в столицата. Заети са повече от половината легла за неосложнени пациенти и над една трета от леглата в интензивните отделения. На този фон от БАН съобщиха, че до нова година ще е готов прототипът на българската ваксина срещу COVID-19. И след това вече сме готови за клинични изпитания. Първо на миши модели, след това се минава на доброволци от малки и големи групи.
Тъй като за сега ваксина срещу вируса няма, няма и ефективно лечение, носенето на маска и спазването на дистанция остава най-добрата защита. Всички деца до 18 години ще получават надбавки от началото на 2021 година, независимо от дохода на семейството, а компенсациите за работодателите по мярката 60/40 ще бъдат удължени до 31 декември. Това обяви премиера Бойко Борисов вчера на правителственото заседание, проведено онлайн. Същото повтори и социалния министър Деница Сачева. Помощта ще обхване 1 200 000 деца, като надбавката за семейство с едно дете ще бъде 40 лева, с две деца 90 лева, с 3 135, с 4 145 лева и за всяко следващо плюс още 20 лева. Всички, независимо от доходите на родителите, така че мисля и това е изцяло и в полза на хората. Мярката ще бъде заложена в бюджета за до година. Мотивът. Кризата с коронавируса засяга всички български семейства. Така че смятаме, че в този смисъл би се трябвало на всички български семейства да има подкрепа. А и мое дълбоко убеждение е, че социалната политика трябва да има и помощ, която да е за всички. Която да бъде, да показва, че децата в България са с равни права. Не се предвижда увеличаване на максималния осигурителен доход, съобщи още Сачева в предаването още от деня. Заложено е покачване на минималната работна заплата от 610 на 650 лева. Максималната пенсия очакваме да надвиши 1400 лева, така че това евентуално би се случило от 1 юли, стига да се приеме бюджета, който предлагаме, така че минималната пенсия да бъде 300 лева, максималната да бъде над 1400. По предложение на кабинета, срокът за изплащане на компенсации на работодателите за запазване на заетостта се удължава до 31 декември тази година. Компенсациите ще са в размер на 60% от осигурителния доход и 60% от дължимите от работодатели осигурителни вноски за месец август тази година. До момента мярката 60/40 работи отлично, обяви премиерът. Новият дизайн, който предлагаме днеска, е на стойност 450 милиона. До този момент сме разплатили над 171 милиона. Запазили сме над 300 000 работни места, а с днешната мярка още 200 000. Така че това са близо 500 000 работни места. По този начин безработицата у нас ще продължи да бъде около 7%, което е едно от най-низките нива в Евросъюза, подчерта премиерът. И добави, че за правителството е изключително важно българските граждани да са спокойни, че имат работа и препитание. Поглед към Брюксел. Европейският парламент гласува поправките, които бяха внесени по текста на резолюцията за България. Самата резолюция ще бъде окончателно гласувана в пленарната зала днес. Поправките от Европейската народна партия бяха внесени от евродепутатката от Малта Роберта Мецола. Тя настоява в резолюцията да има текст за президента, в който се казва, че макар че трябва да е надпартиен, президентът е против правителството и използва протестите като платформа, за да изразява своите позиции. Мецола беше предложила и текст, който се отнася за Васил Бошков, без да се споменава името му. В текста се казва, че той налива финансови средства в продължаващите протести. Отровното трио в София реагира и обяви, че ще съди евродепутатката от Малта заради това твърдение. По-късно тази поправка беше оттеглена, а самата Мецола написа в Твитър, че групата на Европейската народна партия не е искала да каже, че всички протестиращи в България са платени. Успокойте се, хора! Групата на ЕНП никога не е казвала, нито е възнамерявала да каже, че всички протестиращи в България са платени. Всъщност, много от нашите поправки засилват правото да се протестира. Но разбираме, че въпросната поправка е била неправилно тълкувана и оттеглена. Ангел Джамбаски и неговата група настояват за заличаване от резолюцията на текстове, свързани с Истанбулската конвенция, езика на омразата и дискриминацията спрямо ромите и хората с различна сексуална ориентация и липсата на езиково многообразие в избирателния закон у нас. Доколкото знам, двама човека сме внесли поправки, но в две посоки са моите. По-важните за мен са тези, които пряко застрашават българската национална сигурност и териториалното единство на държавата. Поправките, които биха дали основание на сепаратисти да имат претенции към българска територия. Според Елена Йончева, повечето от поправките няма да бъдат приети. Правят се опити от страна на ЕНП и на консерваторите да
променят същността на тази резолюция, а на практика това е резолюция за бъдещето на България, резолюция за спасението на България. По повод призива на лидера на БСП Корнелия Нинова, евродепутатите от БСП да подкрепят резолюцията, но да отхвърлят текстовете, свързани с Истанбулската конвенция, Йончева обясни, че резолюцията се гласува като цяло. Според нея, Истанбулската конвенция е затворена тема за България, защото има решение на Конституционния съд. Има от 25 точки една точка за Истанбулската конвенция, но в нея се казва, че решението на Конституционния съд се приема, не се налагат никакви промени, не се оспорва решението на Конституционния съд и се иска прилагането на тази част от Истанбулската конвенция, която не противоречи на Българския конституционен съд и се пояснява. Става дума за темата за насилието над жените, за броя на убежища, които трябва да се отворят в България, за да могат тези жени да получат необходимата помощ. Утре сутрин ще стане ясно кои от внесените поправки са одобрени и кои отхвърлени. И към криминалния сюжет от вчера, петима са обвинени за участници в групата за лихварство, изнудване и разпространение на наркотици в столичните квартали Левски, Христо Ботев, Абдовица и Кремиковци. Групата на така наречените ромски барони Методи Димитров и Трайко Стоянов е действала още от 2014 година, установило разследването. Жертвите им попадали в мрежата първо по линия на лихварството, след това започвали и силовите методи за събиране на дългове. Ако те не давали резултат, се стигало до изземване на имуществото. Известните като Мето и Трайчо прибирали всичко, от сребърни и златни обеци до кули, къщи и апартаменти. Част от длъжниците ставали пласьори и сутеньори, а съпругите им били принуждавани да предлагат интимни услуги. Около тях също така са установени множество лица, които до определена степен са подпомагали престъпната им дейност и те са така голям брой, 20 човека, като почти всичките в рамките на 5-10 бяха задържани и голяма част от тях станаха свидетели. 13 от групата дали показания като свидетели, като видели в медиите кадри и снимки с арестуваните ромски барони и приближените им. Петте задържани лица, освен че са с множество криминални прояви, те са и осъждани. Важно е да отбележим и друго. Те не само, че са осъждани, но основно са осъждани за престъпления против личността. Имам предвид такива против телесната неприкосновеност, а също и против половата неприкосновеност. Осъждани са, разбира се, и за закана с убийство. Освен двамата лидери на групата са задържани един, който е отговарял за силовите действия и двама, които са контролирали разпространението на наркотици. Наркотиците, за които имаме данни, че са разпространявани, са от всякакъв вид марихуана, амфетамини, включително и кокаин. За хероин само нямаме информация, че са разпространявани. При обиски са иззети много документи, доказващи имотни измами, пари, златни накити, оръжия и боеприпаси, компютри, наркотици и три луксозни автомобила. България и Съединените щати подписаха военна пътна карта 2020-2030. Това стана на среща между министрите на отбраната на България и Съединените щати Красимир Каракачанов и Марк Еспър в Пентагона. С военна церемония и под звуците на химните на двете страни започна срещата между вице-премиера Красимир Каракачанов и министъра на отбраната на Съединените щати Марк Еспър. В пътната карта двамата са договорили България да се ангажира да приведе сътрудничеството си с Америка в съответствие с целите за способности на НАТО с акцент върху модернизацията, готовността и мобилността на армията. Също така по-ефективно усвояване на военни способности от следващо поколение. Тази пътна карта ни дава възможност да интензифицираме двустранните отношения. Тя допринася за националната отбрана на двете страни и за това НАТО да е способно да се противопостави на вредните намерения на нашите врагове. Министър на отбраната Марк Еспър е заявил, че България е натовска страна на първа линия. България играе ключова роля в защитата на източния фланг на НАТО. Ние споделяме общи интереси по въпроси като сигурността в Черно море, модернизацията на отбраната и двустранното сътрудничество. Сътрудничеството в Черноморския регион е с цел ефективно възпиране на външни заплахи. На срещата Тръмп-Борисов през ноември 2019 година беше договорено създаването на военноморски координационен център на НАТО във Варна. Много е добре, че с помощта на щатите този координационен център може да бъде подготвен по-бързо и да стане част от инфраструктурата на НАТО, което се очаква от България. Еспър е повдигнал въпроса и за разходите за отбрана на страните членки в НАТО. Насърчавам вас и останалите членове на НАТО да достигнат 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана, но 2% би трябвало да бъде долният праг, а не таванът.
По линия на чуждестранната военна помощ България ще получи от Америка 15,4 милиона долара, с 8 от които да бъде изграден център за киберзащита в София. Киберзащитата е основен акцент в стратегията на НАТО до 2030 година. Това е въпрос как да променим НАТО, което да е по-добре подготвено да посрещне предизвикателствата на бъдещето, киберсигурността, вредните технологии и промяната в глобалния баланс на силата. 810 000 долара ще бъдат заделени в подкрепа на обучението и оборудването на български вертолетни екипажи за антитерористични операции. Американското военно министерство се очаква да отпусне повече от 11 милиона долара в подкрепа на сигурността в Черно море, 1 700 000 за различни видове обучения. Европейското командване на Америка е дарило на България тестови комплекти и оборудване за 90 000 долара в борбата с пандемията от COVID-19 и още 400 000 долара по различни проекти. 6 американски изтребителя F-16 охраняват българското въздушно пространство съвместно с български самолети. Продължаваме с един казус от Варна. Поредно недоволство на граждани заради санитарна сеч на дървета. Живещи в квартал Трошево са възмутени, че половинвековни дървета са почти унищожени. Хората се притесняват, че дърветата няма да оцелеят, защото от тях не е останало почти нищо. Тази сутрин живеещи на улица Радост във Варна чува шум от резачки и падащи клони. Разбира, че в района е започнала санитарна сеч, но остават шокирани от вида на дърветата след тяхната резидба. Това е унищожаване на дърветата. Те са 40-50 годишни дървета и няма да има възстановяване. Аз живея в този вход. Това дърво от 20 години е пред моята тераса. То ми дава хлад, то ми дава хубав въздух, то ми дава спокойствие. Все едно, че нещо от мен нещо са отрязали. Просто от вчера аз не съм на себе си. Аз съм ужасена от начина, по който се извършва това подмладяване в кавички на дърветата. Трябва да бъде запазена 60% от клоните и действително да се махнат само върховете. Като лекар с дългогодишна практика, двете жени се притесняват, че обезлесяването на района ще има сериозни последици за здравето на хората. Много голямо увеличение на броя на децата с бронхиална астма. В моята практика всяка година около 20 ново заболели деца с бронхиална астма. Затова трябва не да се стремим да унищожаваме, което имаме, а да създаваме нови зелени площи. Това просто е чудовищно. Тук е най-голямото средно училище в град Варна, училище Чентулов, има много деца. Строят се 5 нови кооперации и има 4 в проект. Нашия микрорайон се презастроява и едновременно с презастрояването тече този процес на непрофесионално подкастрене, според мен. Сечта започнала след като живеещи на улица Радост се оплакали в районното кметство, че дърветата не са подрязвани и при силен вятър се чупят клони. Това се нарича формираща, такава по-скелетна резидба да го нарека. И после, след време, пак се пускат нови подмладяващи клони, се оформя по-ниска и безопасна корона за живущите. Понеже има много чупещи, лятото имаше буря точно за там, на първия вход, щупи се един огромен клон от върха на това дърво. Експертът от районното кметство обясни още, че резидбите се осъществяват по график основно през месец октомври. Такива резидби се извършват, понеже дърветата вече са огромни, височината им достига над блоковете, после няма да има обхват и такава техника, за да достигне височината. Хората обаче смятат, че изрязването на целите корони на дърветата е най-бързият и евтин начин да бъде решен проблемът с поддържането на зелената система. Вместо всяка година да се плаща за лека резидба, въпросът се решава кардинално. Нови опити за телефонни измами в Благоевград. Използва се познатата схема за мними полицейски служители, които убеждават жертвите си, че помагат на органите на реда. Възрастните хора продължават да бъдат най-честите жертви на телефонни измами. Методи Захиров получи обаждане от непознат номер, когато вдигнал телефона, от другата страна чул мъжки глас, който му се представил като Божидар Попов, служител на криминална полиция. Попитал го дали има спестявания в банка и ако има, да ги изтегли веднага, защото ще му ги вземат. Ще ги вземат чрез тези хакерските атаки. Има хакери, не разбирате. От дистанция действат и после като се проверят хората, няма им парите. Има такива случаи. Има. Да. И аз за това се хванах. Измамникът казва на възрастния мъж да изтегли 13 000 лева от сметката си и да ги сложи в камерата на хладилника, защото ако са на друго място, крадци биха могли да ги намерят. Айде, казва, тръгвайте. Тръгвайте и отивайте към банката. Отивам аз.
Върнах се след това. Изтеглих ти ли парите? Изтеглих ги само за мене, казвам. Повече не дават. Не, казва, трябва да видите и да вземете. И като вземете, ще им кажете, че ви трябва да закупите имот. А иначе, докато отивах до банката и обратно, казва, господине, GSM-а да бъде открит, да бъде отворен. И ме проверяваха по пътя. Господине, тръгнахте ли? Тръгнам. Къде отивате? Отивам да взема таксито. В банката служител се усъмнил, след като мъжът му разказал за случката. Последва обаждане на 112 и така опитът за измама бил предотвратен. Полицията започва работа по случая, а Методи повече не е получавал обаждания. Той казва, че знае за схемите, при които телефонни измамници търсят пари за лечение на близки, но в случая не се е усъмнил, защото не са му поискани пари директно. От полицията за пореден път предупреждават хората да не се доверяват на случайни телефонни обаждания. Кратка реклама и продължаваме след това. Време да погледнем и към социалните мрежи. На нашата Facebook страница деня започва. Знаете, това е вашето място, където може да задавате вашите въпроси към гостите ни днес. Габриела Гаврилова следи всичко, което ни пишете и за което се интересувате. Вашите зрителски сигнали, разбира се, се проверяват от нашите репортери. Последвайте ни в Instagram. Деня започва, долна черта, БНТ. Сега един поздрав към всички нас, които се събуждаме доста рано, някои някога се и успиват. Да, ето така изглеждаме много често рано сутринта, а пък много родители знаят за какво става въпрос, когато говорим за децата. Майка, ставай вече, аз станал съм. Така, горе-долу сутрин често се случва. Аз понякога моето дете за ясла го оправям в спящо положение, така че позната детето картинка. Детето е станало, нали така? Важното е бързо да се приготвим след това. С една такава усмивка започваме обзора, но в крайна сметка отново към злободневните теми, защото те съпътстват всеки ден на сигналите, които получаваме. Забелязвам в Благоевград, Кирил Тодоров. Внимавайте на пресечката Симитли Благоевград, хората бачкат, пише той. Йорданка Йорданова добавя, че и в понеделник е било същото. И ето за какво става дума. През този участък наистина с повишено внимание има техника, както виждате очевидно се работи. Друг е въпросът дали е достатъчно сигнализирано на пътя за този ремонт. Очевидно не. Така. И още нещо, с което ще ви занимаем сега. Сюжет, който сме ви показвали както в София, така и в другите градове. Особено в час пик. Особено, когато хората предпочитат да ползват градския транспорт. Това е пример от София по линия 94. Автобусна линия 94, час пик, рано сутринта. Наш зрител ни прати този клип. И както виждате, хората, абсолютно, поне някои масово са с повечето хайде, са с маски. Други въпроси, че слава Богу, да, човек до човек. Тук за спазване на дистанция категорично не можем да говорим, но като сме на тема мерки COVID-19, да напомням на нашите зрители, че днес е четвъртък, така че очакваме брифинга на Националния оперативен щаб, който е в 10, обявен за 10 часа. И очакваме актуална информация от щаба, да видим какви са последните данни. Аз съобщих малко по-рано, че около 9,6% са носители на вируса от последно направените тестове и ще следим. Да. Само да добавя, че малко по-късно в предаването ще включим и Стела Илиева с поредната кампания, да я наречем, въпреки че то не е кампания, вече повече от половин година от това се прави, но в столицата знаем са затегнати мерките и проверките, свързани с това носят ли се маски или не в градския транспорт. Та и провокирани от този пример ще погледнем отново какво се случва в София. И сега поглед към нашия сайт. Често ви го показваме, защото освен темите от новините по света и у нас и различни репортажи, може да намерите на него и много други публикации от колеги, които и понякога по зрителски сигнали. Така е, това конкретно от секцията «Твоята новина». Мизерия, боклуци между Атия и Созопол.
За съжаление, не веднъж сме показвали подобни гледки, но тук става въпрос за буклуците, които е заснел нашия зрител и са качени на сайта ни BNT News BG. Ако колегите могат да покажат и текста към снимковия материал, който е публикуван в секцията Моята новина. Да, ето, мизерия и нерегламентирани сметища са останали след къмпингуващите туристи между Атия и Созопол. Това сигнализира Марио Минков и прилага снимки, на които ясно се вижда, че мястото е превърнато в сметище. Вече показахме ги. Да, ние преди няколко дни в едно включено от Варна стана дума за това, че скоро наближава деня на Черно море и традиционно както морето, така и плажовете биват почиствани. Друг е въпросът, пак отваряме тази тема, дали това трябва да се случва само в един ден от годината. Абсолютно. И защо изобщо се стига до подобни гледки в края на всеки туристически летен сезон. Още нещо любопитно сега ще ви покажем. Да, нещо, което наистина ме впечатли, може би и вас. Ще ви представим арт-инсталацията, тази модерна дума и любима вече, може би стана за някой от нас, на Арсений Вредителли, така се назовава един руски заварчик. И снимките, които ще ви покажем в тази публикация в социалните мрежи. Страницата Антракт. Точно така. Показват неговите арт-инсталации. Ще ви прочета, че той е осъществен на този проект, който е наречен квадратен метър. В покрайнините на Самара, в изоставен пететажен жилищен блок, Арсений получил достъп до един от апартаментите на четвъртия етаж, сложил скоби и гради, които покрил с дървени дъски. И цялото мероприятие отнело около 2 дни. След това на малката площадка от един квадратен метър са започнали да се появяват различни персонажи. Най-силните, от които вече ги виждате, е човекът с ипотеката и човекът в инвалидна количка. Ами не, то изглеждат и много красиви, малко опасни в интерес на истината. Има ли монтаж, не знаем. Няма. Така няма са. По-скоро, но... Доста опасно. Може да гадаем. Доста опасно. Добре. Интересно е при всички положения. Връщаме се обаче отново у нас в групата Завлязвам в Разград. Да, това са закуските, които са получили деца в едно от училищата там. Хафизе Михайлова е автор на сигнала. Тя пише: безплатните закуски, раздадени на децата вчера. Не мога да уточня дали са готови за ядене или трябва да ги пека. И сами може да се уверите в какво състояние са и какво трябва всъщност да закусват децата. Пак казвам, не се разбира поне от този снимков материал и от сигнала на жената в кое училище в Разград, но няма значение така или иначе. То е показателно. Не изглежда много вкусно. Месо ли е кличена месония? Някакво тесто, недопечено по-скоро. Но предполагам, че след това повечето родители предпочитат сами да приготвят храна за училище на своите деца. И на училищна тема пак май продължаваме да. Сега. Ние взехме думата с теб, Юля, и кавалерите днес в нашата компания не могат много. Оставят много ни ние да... Сега лъкваме за малко. Какво е това в групата Карнобат? Ми казахме, че още сутринта казах, че акцент ще бъдат поливните валежи, които се очакват в страната. Интересното обаче е, че те започнаха още вчера. Кадри, качени от Емил Николов в Карнобат след 15-минутен дъжд. Вчера виждаме улицата в какво състояние. Така, това очевидно е проблем с оттичането на водите, който не е единичен случай. В по-голямата част от страната можем да видим подобен проблем, подобно явление. Интересното е, че такива валежи се очакват днес не само у нас, но и почти на целите Балкани, а също така и в Северна и Западна Европа. Причината е обширна циклонална област на север от Атлантическия океан и на запад от Скандинавския полуостров, която влияе на времето в Северна и Западна Европа. А по атмосферен фронт тези дъждове се пренасят вече и към Балканите и към нас. Отново да повторим, днес ще бъде много дъждовно и доста ветровито с скорост на вятъра до 70 км в час, така че бъдете внимателни. Идеално един съвет към хората, бъдете лодките. Бъдете лодките, добре. Бъдете лодките, един съвет към хората. Да. Ами в интерес на истината с такива количества дъжд, наистина няма канализация, която да може да поеме. Пак ли това козичка? Пловдив ли е? Да. Козите според мен, на Пловдив. Това е твоята кола, защото ти спомена, че имаш някакви щети от същата страна, да. Но не от коза. Си пътува до Пловдив, където козите са те срещнали.
Мисля, че козата може да стане официален символ на телевизията. Доста добра игра с глава, може да бъде полезна, може. Сега само да кажем, че горкото животинче очевидно се бърка в това изображение, което отражение, което вижда. И най-вероятно си мисли, че там има друго животно. Ето сега, то удря себе си, мислейки, че... Определено може да отвори сервис. Не знам дали може да китоса тази част. Друг е въпрос, човека, който снима, дали е собственик на автомобила, едва ли, иначе би го спрял. Или на козичката. Или на козата, да. Да, добре. Внимавайте с козите. Понеже дадохте деца малко по-рано, как родителите ги будат и те заспиват, този прием също е научен от някой родител. Не знам дали вашите деца правят подобни неща. Не, ние имаме синове и те не се държат по този начин. Това а и ние самите не се държим по този така, начин. Да, те няма такъв пример, за да го правят. Да, за да трябва да го видиш от някъде. Ти да си ме виждала аз така да се снимам. Замълчи. Така, ето пак те цензурирам. Сега какво е това? Ами, това е куче, което се е маскирало на динозавър. Явно... очаква Хелоуин, който е в края на месеца. Наближава? Наближава, да. Със сигурност в България кучетата ще се маскират като козички. Сега в... и в цяла България, защо не? Вече е модерно. Ето животно. Да се смееш на гърба на горката животинка, да. Може да участва в следващата част на Jurassic Park. Излиза другата година. Добре. Щом казваш, както казах, в нашата компания ти си киномана, така че ти се доверяваме напълно и с тази новина. Толкова от социалните мрежи. Вижте с какво продължава предаването ни, а след това и кратката прогноза за времето. Денят започва в четвъртък. Ремонтът на изборния кодекс и политическите предложения. Какво предстои? Дискусия с депутатите Красимир Ципов, Явор Божанков и Александър Сиди. Стоките от първа необходимост. Какво показват данните за цените на пазара? Нови случаи на заразени медици в Пловдив. Какви мерки ще предприеме областният кризисен щаб? Зелена светлина за личните лекари. На кого ще издават направления за PCR тестове и как това ще подобри системата? Доктор Любомир Киров. Спорните правила за подготовката на кандидат-шофьорите. Има ли диалог на бранша и изпълнителната агенция Автомобилна администрация? Гост Бойко Рановски. Нещо, което ви казахме в началото на предаването и стана ясно и вчера, личните лекари вече ще имат право да дават направление за PCR тестове за COVID-19, но при строги критерии това обявиха от Здравното министерство. За това, както и за другите въпросителни проблеми и решения, ще говорим в следващите минути с доцент доктор Любомир Киров, председател на Сдружението на общо практикуващите лекари. Добро утро! Добро утро! Да започнем именно с тази новина. През месеците доста пъти с ваши колеги сме обсъждали защо личните лекари няма такова право за издаване на PCR тестове. Сега ще имате. При какви критерии обаче? Това и аз съм го заявявал. Това е и наша позиция, която преди няколко месеца още заявихме и сме го говорили многократно, тъй като това би скъсило пътя на хората, които имат нужда от такова изследване, до самото изследване. Това, което в момента се случи като решение, е буква А. Следват и Б, и В, и така нататък, които са необходими, за да се случват нещата. Но трябва да бъдем откровени. Ние, аз и моя екип, не сме от хората, които сме нито паникьори, нито такива, които ни хаят, защото някакви крайности се оформиха. Ние сме реалисти, които се опитваме с това, което можем да допринесем за решаване на някакъв проблем. Казвам го, за да няма излишни коментари, нали, всички са специалисти. Да, в крайна сметка тук трябва да има някакъв баланс на мненията и наистина се търси разумното решение. Но аз ви питах за критериите, да? Защото едно от съображението до момента това да не е факт, беше дали пък няма така, да се злоупотребява. Не съм да забравил за критериите. Да. В края на август, тъй като пак ние многократно казахме, че ще дойде есенно-зимния сезон, когато неминуемо, както се вижда, ще има покачване и на хората, които
са заразени и ще проявят някакви признаци на болестта, трябва да имаме някакъв план. И тогава дадохме едни предложения, те са публично оповестени, има ги на нашия сайт. И там има едно предложение също, по какви критерии да се назначават тези тестове. Сега, критериите, т.е. кога да се назначи тест, трябва да се изходи от две неща. Първо, какво целим? Дали всеки един с какъвто и да е симптом или оплакване трябва да бъде изследван? Второ, има ли средства, с което това да се реализира и по какъв начин? Т.е. с какви тестове? Отварям скоба, защото сега навлизат и други нови тестове, но тук може да ви говори някой по-компетентен, които стават за 10-15 минути. Да, доколкото разбираме, също комбинирани и за не грип. Са толкова скъпи и са също така достатъчно достоверни. Оттам нататък, ако има за всички, и ако целим всички да бъдат изследвани, за съжаление няма друг начин да се докаже болестта, тогава при всеки един, примерно носа ви е запушен, или пък ви боли гърлото, или пък сте вдигнал температура, изследваме. Ако обаче няма тази възможност, нито финансова, нито логистична, защото някой трябва и да свърши тази работа, да бъдат изследвани някъде тези проби, тогава нека да се прецизира. Тоест, не за един, а за няколко симптома. Например, имате температура, боли ви гърлото и да речем сте загубила вкус или мирис. Тогава, да. Вероятността е по-голяма. Това не е ли масовия случай? Всеки като че ли има повече от един симптом. Проблема, и то да не говорим с еднакви с други симптоми. Проблема други на това заболяване е, че няма добре оформена картинка, като го видиш и да кажеш, бе, това е Иван или това е Петранка. Няма. Например, температура, и то не е висока, драстично, има при около 60-70% от хората. Следващия, така по-често срещан признак, кашлицата, някъде до 60%. Ама останалите 30 или 40 я нямат. По отношение на загубата на обонянието и на вкуса, по същия начин са проценти. Тоест нямаме като... Единственото... Тоест отговаряме по този начин на въпроса. Единственото по-скоро ще се правят много тестове. Да. Ако искаме да уловим повече случаи, за да можем какво? За да можем да ги ограничим. Нали, тези хора да се изолират за определено време, за да не заразяват други, трябва повече тестове. Но ние сме предложили ето такава група от критерии, сега дали са 3 или 4 при втория вариант, които трябва да бъдат обсъдени и приети. За това е стъпка Б. Това обаче няма ли много да натовари финансово касата, за да покрива тези тестове? Сега, не случайно започнах с това, че трябва да се реши какви средства има. И тук нека и това да е ясно. Говорим за политика в условия на епидемия. Това не го решаваме ние. Нали, казва се, че има много средства, има такива, които идват от Европа и така нататък. Това нас не ни интересува. Нека те да бъдат целево отпуснати. Касата може да се явява вторичен разпоредител на тези средства. Това не трябва да бъде част от нормалния, да го наречем, ежегодния бюджет на касата, защото това е извънредна ситуация, нали така? Нека те да бъдат отпуснати и то не само за тестовете, а и за това, което се работи покрай тези тестове, защото, например, моите колеги, ние не получаваме абсолютно никакъв стимул за това, че работим с пациенти, които и са болни, и заразени, и карантинирани. Откровено да ви кажа, нека да знаят нашите зрители. Да, има към момента заповед да ни търсят по телефона само. Е да, има нещата, не се случват точно така. Хората си идват при нас, една част го спазват, други не. Както и от страна на моите колеги, една част наистина се страхуват и имат основание. Нашата възраст средна е 60 години, но да, други работят. Само така, да го уточним това, т.е. вие продължавате да не бъдете в така наречената първа линия. Не сме ние сме реално, но не сме определени като такава. А поне за дезинфектанти... Не, абсолютно нищо.
никаква финансова. Казвам, а искате ли такава? Говорите значи, ли за това? Ами, мисля, че е логично. Да, и сме го така заявили и сме подготвили съответни предложения. Като казвате, че има колеги ваши, които се притесняват, по принцип и преди сме говорили за това, каква е средната възраст наистина на личните лекари? Има ли млади години. Специалисти, които да искат? 60 години, аз го казах. Има ли недостиг години? На лични лекари? Недостиг, да. И той, както и в другите специалности, ще стане много по-голям след около 5 до 10 години. Но, за съжаление, това е една друга дълга тема, на която никой не обръща внимание. Аз се питам в тази ситуация, защото сега знаем, ако личният лекар се разболее или отсъства, посочва заместник. Но хипотетично е възможно. И какво се случва в ситуация, в която и неговия заместник е болен? Хипотетично беше преди месеци и тогава ние също посочихме тая възможност. Сега вече е факт. Има такива случаи. Последния от Варна. Сега всеки един от нас, когато сключва договор ежегодно с Националната каса, посочва своя официален заместник. Само че при една такава ситуация какво би могло и какво се случва вече? Заместника също се разболява. Може да не е по тая причина, но в момента е така. Той също се разболява и не може да замества. И оттам нататък кого търсим? Представете си. Примерно, колегата Хикс се грижи за 1500 човека. Разболява се. Заместника поема, но заместника има примерно 2000 души. Стават колко? 3500. Заместника и той се разболява и трябва трети човек да поеме, който също има своите хора. Нещата стават много трудни. Да ни говорим, че от момента, в който и заместникът се разболе, не е редно първия колега да търси допълнително друг. Ми той човек е болен. Той не е добре. Редно ли той да се занимава с това? И ние сме предложим сега това? Механизъм, по който това са времени неща, 10-15 дена, при който да може пациентите да ползват съответната услуга, когато се наложи, при други и различни колеги. Вие говорите и в други ваши интервюта, а и пак казвам и с ваши колеги сме говорили за това, че въпреки, че вече месеци сме в ситуация на пандемия, все още няма като че ли ясен алгоритъм. Какво се случва с пациента от първият му симптом до евентуално приемането му в болница? Точно това ние сме разписали преди месец и половина в тези наши предложения. Сега ще го дооформим. Какво трябва да се случва? Тук някой казва, за да се назначи изследването, дали ще е PCR, дали ще е друго, умишлено не казвам, трябва да има някакъв много-много обективен критерий. Тоест нещо, което да го пипнеш, да си сигурен. Нали? Това е маса-маса. Толкова имаш и такива критерии, нямаше да има нужда от изследвания. Тук пак се влиза в схемата, ама ще има и такива, които ще кажат, че кашлят, ама те всъщност не кашлят. Всичко това, да, може и да се изиграе. Но трябва ли това да ни бъде на нас водещото? Ми ще приемем, че ще има някакъв процент, които и ще са такива. Но трябва ли заради това да пренебрегнем останалото, което е по-важно, т.е. да намерим истинските, да им помогнем на време? Аз мисля, че не. Т.е. политиката така на стържария паши някакси ни играе. Но сигурно сте чували и следното обвинение, доцент Киров, за това, че и до момента, когато имаш симптоми на грип, например, много, хайде не казвам много малко, но не се случва често да ти назначават тест за грип. По-скоро веднага ти се назначава лечение. Ами така е. Така е. И каква е разликата сега? Да ви кажа откровенно, и аз много пъти съм се замислил и съм го коментирал, и винаги съм казал, че ако ние гледахме грипа под такава лупа, каквато гледаме COVID, вероятно и смъртността, и разпространението ще е или равностойно, или дори по-голямо. Защото грипа атакува всички възрастови групи, както и COVID. Само че осложненията засягат всички възрастови групи, за разлика от COVID, който така е много възпитан вирус. Той е смисъл. Не да. Засяга децата, по-малко младите хора. Но имахте притеснение, например, за това дали ще се различават, т.е. как ще различавате симптоми, как ще назначавате лечение. Има някои неща, по които бихме могли да допуснем, че едното или другото, и ние на тая тема ще правим един вебинар съвсем скоро, но не можем да бъдем категорични.
пак стигаме до тестовете, с които може да се разграничи. Но както казахте вие, въпросът е защо. Теста поставя, уточнява диагноза, но той не ни помага в лечението, защото специфично лечение няма. Теста по-скоро е за това, за да сме сигурни, че еди какво си и да предприемем мерки, с които да се ограничи разпространението. Да, коронавируса е по-заразен, по-лесно се предава, отколкото вируса на грипа. Що се отнася до другите мерки, които бяха взети, например така наречените зелени коридори? Те изпълняват ли своята функция и до кога ще бъдат факт? Мисля, че тяхното време вече отминава. По-скоро би трябвало да отпаднат. И какво имам предвид? Там, където се работи с дечица, тук отварям скоба, че пак ние инициирахме възстановяването на имунизациите при децата. Иначе нещата щяха да бъдат много зле. Всеки колега, който работи с повече деца, си има обявено в график, има си, това е с години, часове за такава детска консултация. Не винаги се спазваха. Знаете, всеки има пред кабинета, как беше, винаги има една опашка с часове и друга само за... Отдеве, като говорихме за тези малък процент изключения, ами винаги има изключения. Винаги. И ние затова казах реалисти. Трябва да живеем с реалностите. Има такива часове, тогава се преглеждат децата. Еми да, може да се появи някой, само че той няма да бъде прегледан. Но по-дисциплинирани ли станахме сега според вас? Те по-дисциплинирани са хората. Свикнахме ли с тези нови правила? Но ако се появи някой, той ще си чака, освен ако не е наистина нещо супер спешно, ще се намери начин да се види. Но само да приключа, понеже има разположени в, примерно, един голям коридор, няколко кабинета. Единия има деца, другия няма. С тия зелени коридори ставаше така, че единия кабинет, ако работи с децата, всички други трябва да спрат да работят. Няма основание, тъй като през този коридор ще минат хора. Какво трябва да... Няма нищо рисково, ако, и тук моля всички, носете си маските. На тези места си носете маските, ама ги носете както трябва, над носа и под брадата. И да забравим за дебатите, дали били полезни или не и така нататък. Просто ги носете. Да. Не е толкова трудно. Хубаво е, че го казвате. Малко по-късно отново ще погледнем и към тази тема. И на финала на нашия разговор, винаги от самото начало притеснението за нашата здравна система беше тя да не бъде пренатоварена, за да може да поеме всички случаи. Сега виждаме, че в последните дни имаме един пик с много заразени. Смятате ли, че тази идея и тази цел е спазена и наистина системата ще издържи? Както министър Ангелов обяви, капацитетът е достатъчно голям на болничните лечебни заведения, защото там е притеснението основно. Така че няма от какво да се притесняваме в тази посока. А вие самите по-спокойни ли сте да си вършите работата? Ние... Знаем в началото какви проблеми имахте и с предпазни средства и прочее. Проблемите си съществуват, но притеснението, трябва да съм откровен, да, у колегите има, разбира се, страх, защото работим в високорискова среда. И една част от тях, например, са готови да назначават такива изследвания, това означава да видиш човека при тебе. Други ги е страх, имат притеснения, но това е. В край на краищата ще се вземе решение и ще се действа в обща това, полза. Това, което и ние като зрителски сигнали получаваме, не се ли прикали с телефонното обаждане и диагноза по телефона? Трябва все пак и да се отиде и на място, само че пък да се търси този баланс, който вие говорите. И аз така смятам. Хубаво е да се виждаме очи в очи, но всеки да пази другия. Нека нашите пациенти да идват при нас с личните предпазни средства, ние също да ги носим и да ни пази Бог. Много ви благодаря за този разговор. Също. Продължаваме с потребителска тема само след секунди. Денят започва в четвъртък. Ремонтът на изборния кодекс и политическите предложения. Какво предстои? Дискусия с депутатите Красимир Ципов, Явор Божанков и Александър Сиди. Стоките от първа необходимост. Какво показват данните за цените на пазара? Нови случаи на заразени медици в Пловдив. Какви мерки ще предприеме областният кризисен щаб? Зелена светлина за личните лекари. На кого ще издават направления за PCR тестове и как това ще подобри системата? Доктор Любомир Киров. Спорните правила за подготовката на кандидат-шофьорите. Има ли диалог на бранша и изпълнителната агенция Автомобилна администрация? Гост Бойко Рановски.
Казах ви вече, че продължаваме с потребителската тема в нашето предаване и има ли поскъпване на цените на основните хранителни продукти. С акцент, разбира се, и онези, които сега особено много се търсят и за зимнината. И какво ни очаква през следващите месеци? Коментар сега на Владимир Иванов, председател на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. По общата картина, има ли промяна в цените сега? То промяна има постоянно, тъй като... Драстична. Не. Системата е динамична. Наблюдаваме един нормален пазар. По нищо не се различава от това от миналата година и от по-миналата. Абсолютно характерни явления за сезона. Характерни сезонни колебания. Имахме едно изместване изцяло на равнище на цените. То стана, започна процес в края на миналата година. Горе-долу януари и феврари имахме една стабилизация. И буквално от феврари месец насам почти сме без промяна. При плодовете и зеленчуците се повтарят сезонните колебания, каквито са характерни цените за май, такива са характерни за май, каквито сега за октомври, такива и за октомври. Спрямо миналата година абсолютно никаква разлика. Тоест един стабилен, балансиран пазар, добре, много силно конкурентен. Съответно също явление се наблюдава и в Европа. Никакви стресови явления към момента. Единствените колебания, които има към момент и опипване така на почвата, какъв ще бъде пазара. Това е пазара на зърното и пазара със слънчоглед. Наблюдавахме едни колебания в европейския пазар на Ротердам с цената на слънчогледа. Нагоре-надолу. Това свързано ли с цената на олиото? То е свързано до някъде, тъй като следствие на лоши очаквания наблюдавахме някъде изменения в цената. В търговията на едро около 10 стотинки, в търговията на дребно се наблюдават и някакви по-драстични изменения. При големи търговски обекти, общо взето, цената на олиото е без промяна. Имаше един пик към 16 септември над 1000 долара за тон на Ротердам. Към момента имаме един спад и то траен спад до вчерашна дата, до нива от 925. В Украина започнено масово предлагане и намаляне на цената. Тоест всички основания да се счита, че има някакъв вид спекулативно опипване на пазара, тъй като още сделките са много малко. Още нямаме достатъчно наброй наблюдения, че не мога да обсъдим това тенденция ли е или е просто опипване на пазара. Но октомври месец винаги за зърното, изобщо за зърната, не само за слънчогледа и пшеницата, се случват такива неща. Има очаквания, къде негативни, къде позитивни. И започва такъв тип пазарни колебания, но нищо особено като драстични изменения, като сериозни процеси, които да налагат някакви драстични изменения. Нашите зрители преди малко видях и отново сега ще им покажем една графика, която е сравнени и през годините. Вие споменахте за плодове, зеленчуци и прочие. Как се случват нещата и плавен ли е наистина или има и някъде, където можем да кажем драстичен, особено за зеленчуците, защото се намираме в такъв период, както казах, в момента за приготвяне на зимнина. Можем ли да коментираме това, което виждаме в момента? От 2013 година виждаме едно сравнение до 2020 година. И нарочно го правим в рамките на един 6-7-8 годишен период. Индексът е даже от 2011 година насам, за да може да се вижда как са протичали процесите, тъй като доста хора говорят най-различни небивалици по темата. Към момента имаме цената на пипера, зелето, лука и морковите са по-ниски равнища спрямо равнища през 2019. Съответно, доматите са с 10-15 стотинки по-високи равнища от миналата година и краставицата. На какво се дължи едното и другото? Всичко е въпрос вече на стиковка на вид предлагане. Тази година беше недобра от климатични проявления. Имахме сега сух период, много лош юнски период. А оттам имаше ни вариации в цените и затова се получи малко по-висока цена при доматите и краставиците. За сметка на това, при коронаплодите имаше добра година, там имаме драстичен пад при цената на картофа и на кромития лук. Пипера има добра реколта, т.е. вече традиционно повече от месец и половина държи по-ниски нива спрямо нивата от миналата година. Но това са в нормалните пазарни взаимодействия и нищо особено не се наблюдава. И ако сега през туршиите минеме цялата потребителска кошница, буквално гражданите, ако от всеки един зеленчук, да речеме, го направят на туршия, събрано сумарно, ще платят абсолютно същата цена, като през 2019 година. А да очакваш да няма динамика в цените при постоянното нарастване на доходите,
малко нереалистично. Общо взето това е динамична система, която не седи на постоянни равнища. Добре е това като уточнение, което правите, защото в крайна сметка разговора винаги се завърта и около COVID-19. Презапасяване имаше в началото на кризата. Сега за зимата, лято, за есента и за зимата, дали се очаква такова отново, което да спекулира и цените, разбира се. Значи, относно основните хранителни продукти, до сега говорихме за плодове и зеленчуци, буквално от началото на периода, от 13 март насам, ние заковахме на едни равнища почти без изменение. Буквално на седмична база вариациите са 0 плюс 1 минус 1%, което е незначително като флуктуации, то даже по-малки флуктуации от нормалното пазарно взаимодействие. COVID повлия изцяло и единствено на това задържане на цената на захарта. Имаше индикации да пада. По-голямото производство на спирт в света доведе до това, че цената на захарта се стабилизира на тия равнища около 1,30-1,35. При отношение на ориза, това е единствения продукт, който трайно повлиян от COVID-кризата, говоря като изменение на цената. Като цяло логистиката затруднена за световен мащаб и това няма как да не реагира на цените. Но по-скоро доведе до един траен стабилитет в цените. По-малко е спорт от страна на Европейски съюз. Съответно имаме така състояние на свръхпредлагане на повечето от продукти и абсолютен стабилитет в цените следствие на това взаимодействие между търсенето и предлагане. Особено характерно това е за свинското месо. Буквално повече от 11 месеца ние сме без промени. Едни и същи ценови равнища, като тягата и посоката е надолу, а не нагоре, което е една добра вест за потребителя и не добра вест за производителите на свинско месо. Да. Сега нещо, което също ще видят нашите зрители, ще ви помоля да коментирате, движение на индекса на тържищните цени. Да, към 2 октомври, разбира се. Какво показва този индекс? Индекс е на база на 150 продукта. Това, което виждате на графиката, съответно измененията в кривите, буквално повтаря тенденцията. Тенденцията се получава едно такова, като имаме пролетен пик в цените. След това имаме масово предлагане на български продукти и смисъл летния период, което е влияние вече на плодове и зеленчуци. Там има един спад. След това имаме едно покачване към края на годината, като най-високите стойности обикновено се наблюдават през декември. И то е обяснимо поради факта, че доста от продуктите не са на пазара, са неща, които не са българско производство. Така се стиковат взаимодействията в цените. Буквално просто кривата е изместена и ако сега е погледнем спрямо миналата година, тя е изместена като потребителска кошница с около 4 лева по-скъпо от миналата година. Добре, ние ще продължим на нашия коментар тук в студиото, защото числата са ясни и там няма много база и за, така да кажем, различните окувания. Само, че какво се случва на терен, ви предлагам да погледнем първо в Русе към централния пазар. С репортера ни Теодор Стамбулиев ще проверим кои са най-търсните плодове и зеленчуци и има ли поскъпване на цените им. Здравей, Теодор! Здравейте! Часът е малко след 7:30. Слънцето изгря и най-ранобудните търговци вече са тук. Скоро тук ще е пълно с хора. Сега с мен тук е госпожа Нели Братоева, която ще ни разкаже кои са най-търсените плодове и зеленчуци. За туршия и зимнина, разбира се. Да, най-търсените зеленчуци са червения пипер. От него не правят туршия, но го пакетират за зимата. Друго, каквото търсят, домати, патладжан, правят изцяло люченици. Аз лично нищо не правя, моя мъж прави всичко, но хората пазаруват. Малко скъпичко им иде, но домашното производство си е най-добро. Цените в общи линии са като миналата година. Нищо не е по-скъпо. Доматито може би е малко по-скъпо. Плодовете са прекалено скъпи заради лошата зима, лошата пролет, лошото време, винаги има някой виновен, ние сме невинни и това е. А какви като производство се търсят вносни тук от региона? Значи в региона почти нищо не стана, защото зимата беше лоша, пролетта лоша. Почти всичко идва от Пловдив, от оранжери, от парници. Търси се домашно производство, домати, родно производство от бабите, обаче бабите ги няма вече. И така е, купуват оранжерийни продукти, като домати, краставици. А COVID повлия ли на посещението на пазара? Не, тълпят ли се? Въобще не е повлияло. Хората трябва да се хранят. Какво да кажа за COVID? Всички ме е страх. Той е семен ме е страх и другите ги е страх. Каквото са получи. Но трябва да се хапва.
Така. Сега с мен е директорът на Общински пазари, господин Кунчев. Господин Кунчев, по какъв начин повлият COVID-а на търговията? Има ли спад на посещаемостта? Търговците търсят ли места за продажби? При нас имаше спад в търговията единствено през в края на март и през април месец, като това се отнасяше само за промишлените стоки, най-вече килими, пердета, дрехи, обувки. Тяхната търговия успя да се възстанови чак към средата на лятото в предишните си мащаби и темпове. Напротив, при плодовете и зеленчуците, в обектите, където се продават хранителни стоки, имаме много по-голямо търсене, много повече клиенти при тях. Общо взето пазара през цялото лято, пролетта, май месец, сега есента е много пълен и ние сме доволни, и търговците също са доволни, защото стана по-посещаемо място в тези условия. Имаше ли някакви облекчения, които предложихте във връзка с тази криза, която се зададе тази година? Да, разбира се. Ние направихме едно намаление на търговците от 20% през пролетта, като отделно от това направихме много разходи, които бяха в изпълнение на предписанията на Регионалната здравна инспекция и Министерството на здравеопазването, но все пак този най-труден период е отминал и се надяваме, че в бъдеще имаме и нов пазар, който направихме сега есента. Интересът е изключително голям към него. Той започва вече да работи в квартал Здравец Исток и се надяваме тези загуби, така да се каже, да успеем да ги наваксаме до края на годината. Така, всъщност, вие наложихте едни правила по повод COVID. Да спазват ли се тези правила? Какви са реакциите на хората? Да, естествено, че малко трудно хората свикнаха, особено през април месец, когато всичко беше ново, всичко непознато и общо взето ние също не знаехме точно какво трябва да изпълняваме, но и в контакт с РЗИ, когато бяхме по всички тези новости, които наистина ние не познавахме, направихме еднопосочно движение, сложихме мивки за дезинфекция на ръцете. Още беше рано пролетта, но направихме така, че нормалните мивки, които са към водопровода свързани, да работят, за да може хората да ги ползват. Направихме отстояние табели, сложихме за спазване на дистанция, дори където имам обекти, примерно с които се трупат опашки, нарисувахме на самата алея точките, където трябва всеки да изчаква реда си. Така че постепенно и хората свикнаха, наши търговци бяха принудени да го направят и да изпълняват. Тогава беше задължително носенето на маски на открито. Бавно, но полека, още в май месец успяхме всичко да направим така, че всички проверки на Регионалната здравна инспекция казаха, че нямат забележки и общо взето бяхме редовно проверявани наистина от тях. Отделно дезинфекции на алеите правихме почти през вечер, но тези времена като че ли малко по-облегчено е сега и това, че няма необходимост за носене на маски на открито, е малко по-добре. Благодаря ви. Както разбрахме, спад в търсенето и покачване на цените няма. Това е от нас, колеги. Добре, видяхме именно тази статистика, как се случва на пазара в Русе. В крайна сметка обаче, господин Иванов, има ли, как да кажа, и паника или някакво в момента така търсене на златната среда? Говорихме вече за олиото, например, но в момента то наистина сред нещата, които се търсят. И като говорим за земнина, но не само, основен продукт е. Значи в момента на повишено търсене няма. Сега имаше коментар от репортажа, че няма спад в търсене. Не, има спад в търсенето. И по принцип този период от годината е характерен с това нещо, което води много пъти до свръхпредлагане и до странни ценови изображения. По отношение на олиото имаше някаква паника. Нормално е, на Ротердам тръгнаха цените. Има определен брой играчи и в малки магазини, и в малки търговски вериги, където се забелязват ценови равнища, които не са много характерни за сезона. Има една промяна на цената на олиото с 12 стотинки за последните 10 дена. Говоря средната цена за страната. Но това са отделни места. По отношение на големи търговски обекти, буквално цените са без промяна. Има достатъчни количества и при тия тенденции, които се наблюдават на Ротердам и в Украина и в Франция, при основните производители на олио, които еталонират пазара за Европа, не мога да си представя, че мога да сме свидетели на някакви резки колебания. Но пак казвам, наблюденията са много малко с сделките.
реколтата е по-лоша, но никакъв случай недостатъчна. Може би ще отидеме на някакви равнища между 7 и 800 лева цената на слънчогледа, но те първа трябва да видиме, нямаме още проявления, че да може да коментираме факти. Другото са предположения, което не е редно да се изказва с предположения, защото те са твърде субективни, могат да доведат до влияние върху пазар. Естествено, винаги има играчи, които се опитват да извлечат повече ползи. И тук е ролята на потребителската култура. Нека хората не се подвеждат следствие на това, една госпожа каза, да мислят добре, да се информират добре, купуват разумно и в крайна сметка да не опосредстват недобри търговски практики. Също е валидно и за основни хранителни продукти, да не купуват яйца от сергии или от места, които не осигуряват достатъчна хигиена, да не купуват меса пак от външни и така. Много добре да подбират човек, като е също тех производител или не е ли производител, тъй като и там има една недобра практика да се явяват хора, които имат регистрация като земеделски производители, също време са си търговци. Нека хората сами да взимат решението, тъй като потребителското мнение, потребителския начин на поведение е основен играч в пазара, тъй като това е страната на търсенето и не е без значение начинът, по който подхожи след като извършиш покупката. Нека всеки един граждан повече да мисли като пазарува. Да, ние чухме и сега. Искаме от баба да купим обикновено, но вече баби няма. Вижте сега, те вече доста голямото производство българско ориентирано от млади хора. И малко е заблуда това, че млади хора не се ангажират с въпросната дейност. Не ангажират се и това го правят доста успешно, доста съвременно. Подобряват се производствените практики. Може би не с темпото, с което е нужно, но факт растеж в сектора има. И бабата мисля, че трябва да стъпи вече местото на един съвременен фермер, добре заготвя. Към момента имаме български плодове, които по нищо не само, че не отстъпват на най-висококачествени италиански ябълки, имаме български ябълки, които са даже с по-добро качество, много добре пакетирани, добре заготвени. Пазар добре върви предложен. Добре и нагоре, така можем да кажем. Пазара е добре, да, относно от гледна точка на развитието и на това, на нормалните свободни пазарни взаимодействия без паразитни влияния. Ако сравним един период от преди 10-15 години, ние сме вече на светлини години от това, което беше като практики 2005, 2006, 2007. Да не се връщам по-назад, че имаше трагични положения на българския пазар. 2000-2001 тогава ли? И тогава имаше ни квоти, ни изменения, страшни катаклизми. За 3-4 дена пазара се обръщаше невероятни взаимодействия. Всичко но това е вече в миналото, в историята. В момента имаме нормални пазарни взаимодействия от плотна икономически зависимост. Сега пак за кратко прекъсваме нашия коментар в студиото, за да покажем още един пример от този път Благоевград. Там двойно по-висока е цената на чушките тази година. В сезона на зимнините наблюденията на търговците са, че все по-малко хора предпочитат да правят зимнина. Повечето от търговците на пазара в Благоевград са и производители. Стоката е българска, а цената се определя според търсенето и качеството. Чушките се предлагат на цена от 2 лева за килограм, доматите между 2 и 3 лева. Хората се въздържат вече да правят турши, за разлика от минали години. За момента за пълнене, за ядене. Сега е сезона на чушки. Турши ще направите ли тази година? Не. Защото нямам удобства. Ще правя царската туршия те първа. Оглеждам да видя колко струват нали, цветното зеле, камби, моркови. Права винаги. Защото децата ми много я обичат, иначе за тебе си не бих правила. Какво да прави? Я съм самотник, нищо не правя. Не съм доволен от цената. Всичко е нагоре. Скъпо е. Търговци и производители признаха, че не само търсенето, а често и самите потребители променят цената. То повечето клиенте, той определя цената, дето се казва. Ако няма покупателна способност, значи и аз трябва да намаля цената. Просто съм зависим от клиентите и съм с намерение това, което съм го докарал на пазара, да го реализирам, защото ако го върна, аз го губя. И затова аз преценявам всъщност спрямо клиента, ако търси, давам по-голема цена. Ако се въздържа клиента, намалявам цената. Заради сезона на туршиите все повече се търсят зели и моркови, а карфиолът, който е отскоро на пазара, върви от 1,50 до 1,90 лева за килограм. Миналата година цветното зеле аз го взех в началото скъпо, след това по-късно станат по 1,20, аз го взех по 2 лева и сега не знам, сега 1,50 според мен е нормална цена.
В началото на октомври по пазарите в региона се появиха и първите кестени, а цената варира от 3,50 до 5 лева за килограм. Видяхме, че на пазара има собствена логика за цените. Това ще промени ли картината у нас? Не, разбира се, това, което виждаме на пазара, е съвсем нормално изражение и това съответства на това, което се става на пазара на едро, тъй като пазара на едро показва пулса на икономиката, пазара на дребно вече е свързан с съвсем други, ако щете, до региони, до места и до нагласи на хора, до психология. А в дадения случай цените на чушки, това, което видяхме, единствена цена, която мернах от 1,20 от зелето, малко висока тази цена. Всичко друго е в рамките на нормалното, като търговска наценка, като логистика, начин на предлагане. По отношение на господина, който ви каза ти работи, има ги тия търговски практики, все още има какво да учиме. Не може да си варира цените спрямо преценката индивидуалната за определен клиент. Естествено, че клиента ще командва пазара и съответно себестойността на продукта, тъй като никой не може да продава под себестойност на продукта. По-алчните търговци пазара ги изхвърля. Да, но чухме, че и хората имат усещането, че всичко е поскъпнало, пък вие казвате нещо различно. Тук и субективната оценка на всеки човек очевидно влияе. Еми, очевидно, ма чухме и хора, които казват, че цените си като миналата година. Общо взето сега, ако човек има безкрайно ниски доходи, тъй като има и такива хора, то всичко ще е скъпо от всяка една гледна точка. И съответно обратното. Но реалната преценка е това. Цените са в момента такива, които бяха миналата година и това с фактите го показват. Стабилен пазар. Така абсолютно можем да завършим нашия разговор. Пазар с много добри взаимодействия и то чисто пазарни. Няма никакви спекулативни влияния, т.е. променя цени следствие на фактори извън икономическото взаимодействие, което е най-добрата новина. Благодаря ви много за този разговор. Развенчахме митове и показахме каква е ситуацията реална такава на пазара в момента. Продължаваме обаче сега, уважаеми зрители, с темата за коронавируса, защото оказва се, има рязко увеличение на медицинските лица с коронавирус в Пловдив. В рамките на два дни техният брой нарасна с общо 20. Какви са причините и има ли основания за тревога в града? Предстои сега разговор с областния управител на Пловдив Даника Назирева от Пловдив е и Мариела Хубинова. Добро утро, Мариела. Добро утро. Всъщност статистиката от тази сутрин е, че има нови 64 случая на територията на Пловдивска област. Все още е рано и не може да се каже дали сред тях има и медицински лица. Но е факт, че за последните два дни общо с 20 души нарасна броя на медицинските лица, в това число лекари, също така санитари, медицински сестри, рехабилитатори. Какви са причините и всъщност има ли някаква конкретна причина този брой така да се увеличи? Застрашава ли по някакъв начин това системата на здравеопазването в Пловдив? Тези въпроси сега веднага отправим към нашия събеседник Дани Каназирева. Добро утро, госпожо Каназирева. Добро утро. Има ли опасност за системата здравната в Пловдив? Категорично считам, че нашата организация е подготвена. Още през месец август всъщност направихме всичко като организация преди есенно-зимния сезон и започване на есенно-зимните вируси. Реално имаме 10 болници в Пловдив и в областта, които имаме открити отделения за COVID-19. Отделно от това изпращаме екипи, командировани от всички болнични заведения в Университетската болница Свети Георги за поддържане на интензивното лечение, за да може останалите болници да покриват и, разбира се, пациенти с други заболявания. Смятам, че организацията ни е добра. Разбира се, тези много случаи водят до повече напрежение, защото концентрацията им е в една от болниците, в които имаме отделение за COVID-19. Вие това на какво го отдавате, тъй като тази болница, става въпрос за Света Каридат, всъщност беше една от последните, които се включи към общия брой болници, които приемат пациенти с COVID. Смятате ли, че там стандарта за приемане и лечение на болни се спазва? Не, това е една от болниците, която от първите беше включена в всъщност COVID-19. Да, категорично, дори това е болницата, в която открихме един от първите приемни кабинети. Аз смятам, че в случая не става въпрос за заразяване в COVID-отделението, а по-скоро носенето на предпазно облекло в другите отделения. В случая имаме с повечето ни случаи затворено кардиологично отделение. Не
става въпрос за COVID-отделението. Като цяло смятам, че като общество и като хора занижихме малко и пренебрегваме мерките, които са може би най-леките в Европа, а именно единствено носенето на маски в затворени помещения. Пак казвам, апелирам към всеки един пловдивчанин и жител на региона. Наистина тези така леки мерки, поне тях да изпълняваме, защото при идването на есенно-зимните вируси, наистина паниката ще расте и то най-вече сред хората. Трябва да запазим здравната си система, защото колкото и да увеличаваме броя на леглата, имаме такава възможност, ние изморяваме медицинския си персонал. Това е и моя апел. Днес се събира медицинския щаб. В постоянна комуникация съм с ръководствата на всяка една болница, включително и на Света Каридат, както и на останалите. Има ли някакъв недостиг на медицински персонал, защото имаше назад във времето такива случаи и до кога ще остане затворено отделението кардиологичното в болницата? Продължава ли също така да работи COVID-отделението? Разбира се, че има такъв риск. Навсякъде съществува. Доколкото може, пак казвам, че организацията е създадена. Към момента, разбира се, Света Каридат ще спре, но продължава да работи COVID-отделението. Това е болница, на която ние изключително много разчитаме. Над 20 легла са там. Отделно от това, при тях доброто е, че сградата за COVID-19 е съвсем отделна, с отделен вход. Т.е. нямаме смесване на потоците, каквото имаме в други стари сгради, което е всъщност едно от изискванията в тази ситуация. Здравният министър днес идва в Пловдив. Има ли някаква връзка с този увеличен брой на лекарите, неговото посещение? Не, категорично цялостната организация и това, което се случва тук в Пловдив, на територията на региона. Пак казвам, нашата организация е така, че тя е на три степени. Сега сме в първа степен. Имаме възможност за все още имаме възможност за още легла увеличаване, както и пускане на други болнични заведения. И трета, разбира се, включване на допълнителни и в региона, но се надявам с това, което сме направили, да издържим. Като пак казвам, интензивното лечение в момента се поема само от три болници. Имаме към момента 26 свободни легла, 4 само на интензивно лечение, а за средно тежки случаи 110 легла, като имаме болница, която е отделена само за неустановени случаи. Пак казвам, за да няма смесване на двата потока и да не рискуваме хората с непотвърден COVID-19. А каква е ситуацията по отношение на училищата? Знаем, че всъщност за сега училището в село Скутаре е това, което примина изцяло на дистанционно обучение. От вчера там има нови положителни случаи. Да, всъщност това е училището, в което имаме така най-сериозен, ако мога, дори не мога да го кажа точно, проблем. Децата, които са карантинирани, са 44, не цялото училище, но тъй като 7 са положителните проби от преподавателски екип и един от обслужващия персонал, а общия брой преподаватели в това училище в община Марица е само 15. Няма как да се осъществява обучението и за това е онлайн. Към момента те са в добро състояние, повечето на домашно лечение, така че следим ситуацията и работим с институциите. Благодаря ви много за този разговор. Както стана ясно, на този етап ситуацията, по думите на областния управител, е под контрол. Криси Хантеп. Благодаря ти, Мариела. И още по темата COVID-19, пандемията ограничи, знаете, социалните контакти на възрастните хора. Месеци наред пенсионерските клубове останаха затворени, въпреки че в Русе с заповед на кмета посещенията отскоро са разрешени. Хората от третата възраст все още се страхуват от евентуална зараза. 30 са пенсионерските клубове в Русе. Те вече могат да се посещават при строго спазване на противоепидемичните мерки. Голяма част от тях обаче са затворени през повечето дни от седмицата. Алтернатива за възрастните жители в един от русенските квартали е център Трета възраст, който е за социална интеграция и рехабилитация. 3 месеца е бил затворен заради пандемията, а сега идват ограничен брой посетители. По 10 потребители само посещават в момента, нали, в голямата зала, като при другите специалисти по един, по двама и после проветряваме, дезинфицираме и по другите 10. Възрастните хора, много е важен социалния контакт. Това, че бяха ограничени
Много тежко го преживяха. Пенсионерите са доволни, че макар и за кратко през деня могат да общуват с приятели. Ограниченията обаче им тежат. Когато дойдем тук, се чувстваме много добре. Весело ни е, не сме самотни. Тук живеем, както се казва. Но сега вече е много ограничено. Ние тъй весело, както всичките се събирахме, правихме рождени дни. Имени сега вече не може. Йорданка Спирова живее сама. Има внучка в Германия и тази година единствената възможност да общува с нея е в центъра чрез видеовръзка. Внучката си не съм я виждала от миналата година на живо, защото болестта пречи и не може да си доди. Тук я виждам на компютъра. Е, не е както да си я гушка, мама, какво да правим? Нещата станаха такива. Трудно ми да с болест, но по-скоро да си отиде. Центъра за социална интеграция и рехабилитация са осигурили два входа, за да не се засичат влизащите и излизащите. По-строги противоепидемични мерки в Белица от тази седмица. Това въведе кмета на общината Радослав Ревански. На какво се дължат забраните и защо се налагат, ще разберем сега от Станислава Николова, която е на пряката ни линия. Добро утро! Добро утро! Една от основните причини за въвеждането на по-строги мерки е неспазването на правилата срещу коронавируса. Така общината става първата в област Благоевград, която въвежда по-строги мерки за посещение на обществени места. Сега до нас е господин Ревански. Добро утро, господин Ревански! Ще ни кажете ли какви са другите основни причини за въвеждането на тези по-строги мерки? Добро утро! Както казахте и вие във вашия анонс, неспазването на никакви мерки е основната причина да издам заповед, с която да забраня масовите мероприятия за срок от 2 седмици. Тук визирам, правиха скръщенета, сватби, на които събират може би по около 1000 човека, където се явява един вид бомба със закъснител. Не знаем колко хора има заразени, колко са с COVID симптоми, след което изведнъж масово заразени имаме регистрирани случаи. Но по-големият проблем е, за съжаление, хората не го осъзнават, а започнаха да го приемат като един обикновен вирус, който не е така. В нашата община знаете каква трагедия ни сподетява само преди месец. Болницата в Разлог, която обслужва 4 общини, Банско, Разлог, Белица и Якоруда, в момента е заета на капацитета е заета на 115%. Не дай си Боже някой да има по-влошаване на здравето и нужда от болнична помощ, просто няма къде да можем да го настаним. И аз призовавам и хората наистина да погледнат малко по-сериозно на този процес, тъй като това го правя като кмет, да си бъда чиста, с чиста съвест, че което е било нужно от мен и спрямо закона и заповедта на министъра на здравеопазването, съм го направил, оттам нататък вече хората, каквото ще правят. Кой ще следи за спазването на тези мерки? Заповедта съм е възложил на участъка, на полицейския участък. Заедно тук имам мои служители, които съм ги ангажирал конкретно от началото на пандемията, да следят за спазването на мерките в общината. А какви санкции заплашват нарушителите при неизпълнение? Това, което е отредено в закона на здравето. Разбрахме, че също така е забранено и посещенията на заведения и ресторанти. Те по какъв начин ще останат отворени? Към момента посещават се заведенията и ресторантите. Въпросът и там искам да засилиме мерките. Направих разходка по някои от тях. Изобщо нито има дезинфектант, нито някой ги спазва. Все едно няма никаква пандемия. Това силно много ме притесни и го казвам на територията на цялата община, без изключение. Няма значение дали е било хранителен магазин, дали е било ресторант, заведение. Абсолютно никъде не се спазва нищо. А в детските градини ще има ли някакви по-строги ограничения там? Хората, които отговарят по отделните филиали, на този етап нямам оплакване нито от родители, нито от самите служители. Вие имате и самодейни клубове към читалището. При тях как ще се процедира? Ще продължат ли да изпълняват своите... В момента нямаме кой знае каква активна дейност. Точно в този период и тези 2 седмици, които визирам. Евентуално, ако си имат репетиции в тесен кръг, които ги правят, могат да си ги проведат, пак при строго спазване на мерките. И съм казал на моите служители, навсякъде, където чуят, че имат подобно мероприятие, да бъдат там да видят каква организация има. Предвиждате ли други, още по-строги мерки при неспазване пак? На този етап подсказваме на хората, че няма да се колебая, да издаваме друга заповед, с която да блокирам абсолютно всичко.
Надявам се тази заповед така да бъде като индикация, знак на всички жители на общината, че няма да се колебая, повтарям, да наложи други санкции и мерки, ако се наложи. Това беше всичко от тук. Продължаваме да следим събитията. Благодаря ти. Безкомпромисни ще бъдат в Белица за спазване на всички мерки. А как се спазват те в София, малко по-късно в предаването. Сега новините в 8. Добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Политическите теми отваряме в нашето студио с коментар на депутати. Знаете, вчера мнозинството в правната парламентарна комисия отхвърли президентското вето върху част от текстовете в изборния кодекс. А днес пък в Брюксел ще бъде гласувана окончателната резолюция за България, критична или обективна. И за това ще говорим в следващите минути. С депутатите е Красимир Ципов от ГЕРБ, Явор Божанков от БСП и Александър Сиди от ВМРО. Здравейте, добро утро. Добро утро. Да започнем именно с изборното законодателство. Нищо логично ли, нищо аргументирано ли не видяхте в президентското вето, че го отхвърлихте вчера на правна комисия? Не споделяме така изложените мотиви. Днес в пленарна зала парламентарната група на ГЕРБ ще гласува за повторното приемане на закона и ще изложим нашите аргументи в подкрепа на едно такова решение. Смятаме, че мотивите не са издържани до толкова, доколкото има и в самите тях вътрешно противоречие. Например, от една страна се говори, че машинното гласуване ще облегчи по принцип български избирател тогава, когато упражнява своя вот, а от друга страна, че поправките, които са свързани с опростяване на протоколите в секционните избирателни комисии, ще затруднят самите членове на секционните избирателни комисии по отношение на това как да бъдат попълвани. Абсолютно несъстоятелни са тези аргументи. А те протоколите са притеснителни и заради това, че ще има и хартиено гласуване и машинно гласуване, което означава малко повече работа за комисиите. При всички положения ще има попълване на данни от машинно гласуване, тъй като машините, които в момента са на пазара, не произвеждат самия протокол такъв, какъвто предвижда изборния закон. Категорични сме, че не трябва да бъдат подкрепени мотивите в ветото по отношение на възлагането на Централната избирателна комисия с правомощия да осигури машинното гласуване, като закупи или наеме самите машини от една страна и от друга страна да възложи на информационно обслужване компютърната обработка на данните. И за ЦИК ще поговорим, защото те продължават да имат определени притеснения от там. Но господин Сиди, наистина има притеснения за създаване на хаос и с бюлетини, и хартиени, и с машини. Оправдани ли са тези очаквания и тези притеснения по-скоро? Да, за съжаление. Казвам за съжаление, защото не успяхме във времето да бъдем убедени, обществото да бъде убедено, че машинното гласуване е най-доброто възможно. Примери за това много, включително Конституционния съд на Германия, който отмени такова гласуване в Германия. Така че, колкото и да ми се иска като млад човек да гласуваме с машини, все още няма тази сигурност за машините. Така че да, оправдан е хаоса до толкова, доколкото всъщност българските граждани, които искат, ще могат да гласуват с машина, тези, които не искат, искат да упражнят нормално по другия начин правото си на вот, ще го упражнят с хартия. Така че да, създава се повече хаос, вероятно, за работа на комисиите, но със сигурност това е добре в полза на това всеки един български гражданин да може да упражни правото си на глас. И тогава какво послание, господин Божанков, отправяме сега към избирателите, когато самите вие депутатите не може да гарантирате, че всичко ще бъде наред на изборите? Не могат да гарантират управляващите. Законът беше ясен, изцяло машинен вот. Промяната на изборното законодателство точно преди самите избори е посочено като проблеми в последния мониторингов доклад. Това руши доверието в изборния процес. Едната страна на монетата е смесването на машинен хартиен вот въобще изборния процес. Втората голяма тема, която е обект на ветото, беше залегната и в нашите мотиви в зала,
когато възразихме с колегите от БСП, е провеждането на референдуми. Тогава казахме и не е преувеличено, че утре някой може да поиска да откъсне Добруджа от България, да проведе един референдум и след това трябва да го гласува. За изборите ви предлагам, за да не прехвърлим тема в тема. Това поставя под въпрос дали е конституционно съобразно. Ние има много текстове, които ще ги атакуваме пред Конституционен съд, защото вече всички конституционалисти и експерти се изказаха, че това е противоконституционно. Всички добре, нека да се върнем очевидно за референдум, господин Зиди. Отношението за това как да гласува избирателя с хартиена бюлетина и, или с машина е спазване на основния принцип. Там при положение, че вота трябва да се подаде с тайно гласуване и той да даде възможност на хората спокойно да го упражнят. В крайна сметка, нека да не се заблуждаваме, че със сигурност може да се стигне до проблеми, до опашки тогава, когато тръгне един избирател да гласува на машина, сбърка няколко пъти, трябва да се върне от самото начало. Нали, затова имаше и пробни гласувания. Опитвахме се на няколко избори да видим къде и какви са проблемите. Въпреки това съществува такава възможност и трябва да сме наясно с това. Но господин Ципов и предишната председателка на ЦИК заради това напусна поста, сега в ролята си все още на говорител на ЦИК Александър Андреев, сега вече кандидат за председател. Тук в това стоило все още каза, че имат притеснения за организацията на изборите, що се отнася до машинното гласуване. Обратното броене започна до изборите, независимо кога ще са те пресрочни или редовни. Когато самата ЦИК има притеснения за организацията, тогава? Не смятам, че ЦИК трябва да има притеснения по отношение на организацията. Стана ясно, че има неясноти, нека така да го кажа. Приеме, има въпрос. Приеме закон, ще има възможност. Ясни са производителите. Централната избирателна комисия получила две оферти. Въпрос на изборе, на възлагане на процедурата за доставка на тези машини. Така че смятам, че има достатъчно време. Ще се купуват или ще се наймат? Произвеждането на изборите. Смятам, че ако изборите са редовни, такива са и нашите очаквания в края на март месеца, следващата година ще могат да бъдат закупени такива машини. Къде ще се съхраняват? Това ще прецени Централната избирателна комисия. Май тя същото пита. И разбира се, компетентните органи ще осигурят тази охрана. Това са хиляди има машини, правомощия, господин Ципов, хиляди. Има правомощия. Те може да са хиляди машини, но в крайна сметка дори в един голям склад могат да бъдат съхранявани под охраната на полицейските органи. Така че не смятам, че има някакъв сериозен проблем. Да речем, примерно, на изборите за членове на Европейския парламент през миналата година беше създадена достатъчно добра организация с доставчика на машините и виждаме, че се проведе такъв вод в 3000. Пълен абсурд е смесването на машинен и хартиен вод. Това ще доведе до хаос. Според мен ГЕРБ целят този хаос. Служебна победа и някакъв... Вижте, такива мантри слушаме винаги, изборите. Когато БСП си търси оправдание за лошия изборен резултат. Това път ще бъдете изненадани от изборните резултати. Нека да дойдат изборите, господин Боженков, и ще видим как ще бъдат изненадани. Ще ги коментираме тогава, да. Само преди 10 дни имаше частични избори и в тия частични избори от 21 населени места, мисля, че БСП спечели в едно или две. Да, но виждаме и социологията, която ви изравнява почти с БСП, последните проучвания. Нека да дойдат изборите и тогава ще преказваме. Винаги е имало социологически проучвания, които са давали предимство на Българската социалистическа партия. Всъщност резултатът е бил много по-различен. Да, говорим в някаква хипотеза. Така или иначе, по думите ви разбирам, че президентското вето ще бъде преодоляно и в зала днес, така че изборните правила ще бъдат такива, каквито са. Отворихме обаче темата и по другото президентско вето, що се отнася до референдумите. Наистина ли смятате, че гражданите могат да се произнасят по всички въпроси, включително и за формата и формата на управление на държавата, например? Достатъчно компетентни ли са това да се случва на референдум? Не, Конституцията категорично забранява провеждането на такива референдуми. Извинявайте, господин Божанков, в кой текст Конституцията категорично го забранява? Понеже говорите за цялата глупости. Двама от управляващите. Ама не, вие говорите глупости, без значение срещу колко човека сте. Може да проведем дебат като джентълмени, да се изслушваме и всеки да каже своята теза. Кажете си тезата, без да лъжете. Според мен,
провеждането на референдуми по тези въпроси е противоконституционно. Ние ще атакуваме тези текстове по всяка вероятност и това е заобикаляне на института на Великото народно събрание. Недопустимо е въпроси за териториалната цялост, формата на управление на държавата да бъдат провеждани референдуми. Това е нашата твърда теза и определяме тези текстове и тази политика като заплаха за националната сигурност, нищо друго. Господин Сиди. Изключително съм изумен, че БСП толкова активно говорят по тема, която тотално не са прочели и не са разбрали очевидно. Първо, господин Божанков, помолих ви, но вие няма как да цитирате текст в Конституцията, който забранява такъв референдум, защото такъв няма. Просто няма. В Конституцията има точно определен и ясен ред, по който се променя Конституцията, за кои текстове може да се променят за Велико народно събрание и кои за всичко останало. Компетентността на Великото народно събрание така, ясно определена в Конституцията и не може референдум, допитване или телевизионен дебат да определят нещо различно. И по какъв начин, не може. Ама господин Божанков... Кажете ми един конституционалист, който така, е казал и е подкрепил такава теза. Аз изслушах вашите лъжи, нека да ги оборя, извинявайте. Няма никакъв текст, който забранява правенето на референдуми. А има ли позволява? Правенето на референдум обаче по никакъв начин не отменя Велико народно събрание. По никакъв начин, защото правенето на референдум... Взимането на решение от него. И взимането на решение, разбира се, от него. Правенето на референдум показва посоката. Когато има Велико народно събрание, то трябва да вземе решение по описания правов ред в Конституцията. Просто питаме хората, пък после си решаваме... Не виждам какъв е проблема и ние не виждаме какъв е проблема хората да бъдат питани по тези въпроси. Включително и защо не... Тогава да бъдат питани и по всичко останало. Разбира се, да. Много чести референдуми, това предвиждате. Разбира се, това е пряка демокрация. Няма никакъв проблем. Аз поставям следната хипотеза. Утре някой решава, че Добруджа не трябва да е част от България. Провежда референдум и поставя държавата в патова ситуация. А не трябва хората наистина да бъдат повече питани. Тези, които реална хипотеза. Вие комунистите направихте това 44-та година, отделяйки Пиринска Македония. Излишен дебат. Днес този дебат е в Европейския парламент. Вие го поставихте, господин Божанков. Вашата партия. Това е просто излишен дебат. Излишен дебат, който вие поставяте днес в Европейския парламент, казвайки, че България трябва да признава македонско малцинство. Това македонско малцинство, което вие създадохте... Дълбоко невярно и пълно. Как ще е дълбоко невярно? Очевидно не сте чели резолюцията. Както и много други неща. Сега ще обсъдим резолюцията и тя не е във ваша полза. Аз не бих се хвалил точно с тази резолюция. Аз не се хваля, аз казвам, че вие най-критичният документ срещу България за последните. Нека, господин Божанков, само с вас да довършим на тази тема, защото тя е важна. В крайна сметка, трябва ли хората да бъдат повече питани на референдуми по различни теми или не трябва да бъдат питани? И къде е границата, която не трябва да бъде преминавана според вас? Границата, която не трябва да бъде преминавана, гражданите не могат да бъдат питани, т.е. референдум не може да бъде провеждан по отношение на общи човешки права, формата на управление, териториалната цялост. Това е в компетентност на Велико народно събрание. Референдуми по тези теми са недопустими. Според с вас. Този законопроект, да, според нас, вие имате друга теза, защитавайте си, а това е ваше право. Това прави. Защо хората трябва да се произнасят по такива теми, господин Ципов? Истината е доста различна. Нека да припомня, че 2009 година, когато се приемаше закон за прякото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, имаше множество предложения, включително от вносителите от БСП тогава в 40-то Народно събрание. Именно такива въпроси, които са от компетентността на Великото Народно събрание да бъдат поставени на референдум. Тогава, но просто като допитване, тогава така ли? Мнозинството в тройната коалиция наделя и наложи този текст, такива референдуми да няма точно по отношение на въпроси, свързани с компетентността на Велико народно събрание. Така че тази тема е дискутирана още при приемането на закона и явно ще продължи да бъде дискутирана. Тук трябва да се направи ясно разграничение между това да бъдат питани хората по определени въпроси и това кой ще вземе после съответното решение. Аз за това ви питам. Просто тук говорим за едно допитване, за да се ориентираме в нагласите на хората, но не и окончателно решение точно, да се взема на референдум. Така разбира ли? Се, окончателното решение на Велико народно събрание, какъвто е правовия ред, описан в Конституцията. Добре. Каквито и глупости да говорят от БСП, това не, е истината. Не, три пъти не. Окей, вие ще гласувате по този начин. Споменахме вече резолюцията, която днес трябва да бъде гласувана в Брюксел. След малко ще отидем там, за да видим и дали бяха приети и как промените, които бяха и внесени в проекто резолюцията. Сега, господин Сиди, вие казахте някои неща, които са ви смутили, свързани с Северна Македония или... Те не ни смущават, това е отвратително. Не може в една резолюция, говорейки за корупция,
ние да наложим Истанбулска конвенция и да се караме на България, че Конституционният ни съд е приел такова решение, че тази Истанбулска конвенция... Това ли прочетохте вие, че това ни се го карат? Има. 5 от 25 точки... Просто едно съжаление за решение на Конституционния съд. Никой не казва, че трябва да приемаме Истанбулска. В което се казва обаче, че Конституционният съд е взел това решение под натиск. В същата резолюция се говори за политици, които говорили по един какъв си начин. Някой обяснява на български народни представители и на съответно членове на Министерския съвет как трябва да говорят, което е абсурдно. Това не може да се случва в една демократична Европа, каквато всички твърдим, че е. В същата тая резолюция говорим за македонско малцинство и за признание на македонско малцинство. В същата тая резолюция говорим за повече права на ЛГБТИ и още 20 други буквички, което е абсурдно. Говорим за корупция. Нека да видим къде са проблемите в корупция, да видим как да бъдат решени. Това обясняват БСП и Демократична България през цялото време, че правим резолюция за корупцията. Нямам против и няма лошо в това да седнем и да дебатираме къде е проблема. Но когато чрез една такава резолюция наложим тези, това е абсурдно. Господин Божанков, кара ли ни се Брюксел на депутатите? Това са бележки под черта, цитирани решения. По тези въпроси нашия Конституционен съд действително е взел решение и тези теми за нас като държава са извън дебат. В същото време последователна позиция на Европа и на по-голямата част от Европарламента е Истанбулската конвенция, но пак казвам, при нас има решение на Конституционния съд и затова ние не можем, според мен, и си губим времето, ако дебатираме по него. Фокусът на тази резолюция, според мен, най-критичният документ срещу което и да е българско правителство за последните 30 години, показва едно. Корупция, проблем с върховенството на закона и медийната среда, което окончателно руши имиджа на България пред Европа. И то забележете в момент, когато Европа обвързва кохезионните фондове с върховенството на закона. Накратко казано, европейците разбраха, че българските мутри станаха европейски мутри и започнаха да харчат европейски пари. Брюксел ще ни реши тези проблеми, господин Божанков. Характер на резолюцията не е задължителен. Тя задава една посока. Колегите от ГЕРБ и ВМРО могат да продължат да бъдат корумпирани колкото си искат. Такива обвинения в ефир, господин Божанков. В крайна сметка, нека да припомним и доклади от края на 2007 и 2008 година, където се говореше наистина за много явна корупция. Вие говорите с доказателства, с обвинения, с произнесени присъди. В момента има едни заключения, проектозаключения в тази резолюция, които нямат нищо общо с предмета спазване на върховенството на закона. Защо се ядосахте по този начин, при положение, че наистина там се говори за, че не са достатъчни разследванията по високите етажи на властта, че няма достатъчни... Защото БСП това прави. Нека да напомним, че през последните няколко години но съдебната система бяха е факт, образовани е множество на наказателни дела по темата корупция. Някои от тях приключиха включително и на първа инстанция. В крайна сметка на всички ни се иска само за една година да бъдат решени тези въпроси и да има произнесени сериозни осъдителни присъди. Ами при положение, че делото е образувано 2018 година, как да има на трета инстанция осъдителна присъда, ако мога да попитам? Резултатът от тази, според мен, от този дебат е един. България вече не е на един мониторинг, а на цели три. Противно на това, което управляващите ни убеждаваха, че единия е мониторинг така, ще отпадне. Това е наблюдение безпрецедентно за нашата система. Смятам, че това е успех. То се прави мониторинг на всички държави, членки на Европейския съюз. Стария механизъм, новия механизъм, а третия, който е на Европейския парламент, според мен далеч и този дебат не се води за всички държави членки. И то с този остър тон. Но това е успех на първо на протеста в България, на гражданското общество, на опозицията в наше лице и да, на европейските социалисти, благодарение на които този дебат и тази резолюция станаха възможни. Господин Божанков, ние видяхме и дебатите в пленарната зала при, да кажем, една почти празна зала. Това означава ли някакъв интерес изобщо към нашите проблеми в Брюксел? Или по-скоро си ги изнесохме там и да се скараме с евродепутатите и на този терен? Видяхме и такива искри. Не подкрепям тезата да не се караме пред чужденците, защото в България всички тези проблеми с къщите в Барселона, с разследването и неразследването на тези записи, казуси и корупционни скандали, доведоха до изнасянето от България да го изнесат според нас неуспешно в Европейския парламент и това съвсем ясно пролича. Нека да видим какво ще бъде гласуването за резолюцията през днешния ден. Нека да видим как ще бъдат подкрепени всички допълнителни предложения, които
които бяха внесени, тогава да коментираме какви механизми, колко са тези механизми, защото в крайна сметка българският избирател трябва ясно да си даде... Т.е. да направи своя избор тогава, когато предстоят избори. Господин Сиди, обаче от едната крайност беше коментарът, че е силно критичен и доклада, и резолюцията. Другата крайност, или по-скоро мнение, беше, че са реалистични. Тогава кое реалистично видяхме, от кое ни е заболя, от кое трябва да се направим изводите? Аз вече го казах. Това, което нас ни изненада в доклада, разбира се, той е критичен и разбира се, върху държа трябва да вземе мерки в посока на това, което се казва и в доклада, и сега в резолюцията. А това са тежки проблеми, които между другото аз с изненада установих, че са проблеми не само в България. Защото аз мисля, че само в България. Оказва се, че голяма част от европейците имат това усещане за корупция. Над 70%, което за мен беше наистина искрена изненада. Другата голяма изненада в доклада са именно тези неща, които нямат нищо общо с върховенство на закона. Неща, които нямат място в този доклад, нямат място в тази резолюция. И това, което казва господин Божанков, това, което ме изненадва и госпожа Йончева, и господин Кънев, за да могат да спечелят някой друг глас в повече, допускат отварянето на теми, които са затворени от години, теми, които нямат място в българското общество и нямат място в този дебат. Да, но когато говорим за корупцията, за върховенството на закона, за демократичните ценности и прочие, там няма ли нещо, което трябва... А защо говорим за хомосексуалисти, за македонци, за цигани? Защо говорим за това? Какво ще има корупцията с това? Кое пречи на институциите в България да си вършат работа? Защо се случва така, че по документи всичко ни е наред, като че или имаме становища, имаме стратегии? Ги имаме всякакви неща, които би трябвало да изглеждат прекрасно, а не са. Защо? В доклада са дадени няколко добри примери, които България направи последните години и с комисията, която е обединила няколко други структури и с започването на различни проверки, процедури и дела. И съответно е критичен по отношение на това, че няма присъди. Да, това е голям проблем. И всъщност е проблем на съдебната система, нещо, което казва и хората на улицата, протеста, както го нарича господин Божанков. Хората, които са и на протеста и не са на протеста, но са гневни на управляващите по принцип, те са гневни последните 30 години, защото не се случва. Не е, няма проблем, те си по инерция. Гневни не е, няма конкретен повод. Категорично не съм казал това. Казах, че тези хора имат право да бъдат гневни. Именно защото има тези проблеми, които ви казвам и в доклада. И да, ние трябва да бъдем и като управляващи, и следващите управляващи трябва да бъдем изключително внимателни и да се опитаме да постигнем много по-добри резултати. Следващото управление да се надяваме. Казахте ли, ще управляващи, господин Божанков, които и да са те народа, ще реши или вие смятате, че вече знаете? Смятаме, ние от ГЕРБ смятаме, че трябва да има още достатъчно време, за да могат компетентните органи да приключат и всичките разследвания, да може и съда да се произнесе на съответните инстанции, да има тези присъди, които очаква и Брюксел, които очаква и българското общество. Докато целият този дебат върви, ние сме силно притеснени от финансовото състояние на държавата. 5 милиарда заем. Борисов раздава пари като за последно. На пенсионери, възрастни хора раздава пари от техните внуци, на деца, детски надбавки. Общо взето... Това не е ли социална политика? Не е ли добре да се Това е преди избори, както казаха, 50 лева до самите избори. В момента, дори това след е отявлено категорично в кавички купуване на гласове преди избори, раздаване пари на килограм. Които са преди доста избори толкова големи заеми се взимат. Ама вие също казвате, че пенсиите са ниски, че добавките за деца... Това е просто... Това са неща, които сме чували като социална като политика, но ние извикахме министър-председател. Но сега, след извънредното положение и COVID-кризата, явно в бюджета постъпленията са достатъчни и държавата има възможност да подпомогне всички от тези, които имат нужда. От една страна ни и България трябва да вземе заеми. И то сериозни, големи заеми, които поколения след нас, нашите деца ще изплащат. От друга страна ни убеждават, че положението на бюджета е чудесно и могат да раздават пари в момента. Без отчет, казвам без отчет, защото Борисов отказва да дойде в парламента. Да уточним, отказаха актуализация да уточним, на бюджета. Отказаха да дадат актуална информация да уточним, за хазната на държава. Тези пари са буфер и те трябва да гарантират всичко това, което трябва Герб, да направи да държавата, за да подпомогне хората, които са... Аз не разбрах. БСП явно са против социалната политика, против са повишаването на пенсиите, против са даване на детски на всички. Очевидно, вашата лява социална политика е решена. Най-социалната партия, но очевидно, не може да вземете заеми да задължите поколения българи и без отчет, точно преди избори да похарчите такива колосални средства. Моля, не ми давайте съвети какъв да бъда. Да, бъдете по-внимателни с квалификацията. Какво означава това? В началото говорихме и когато
започнаше всичко в кризата с COVID-19, за това, че не се обръща много внимание на социалната сфера, по-скоро на икономиката. Сега се обръща внимание на социалната сфера. За до година разбираме заявките, че бюджета също фокус ще бъде социалната сфера. Съгласен ли се с това? Не мога да се съглася никога с твърдение. Такова е отношението на консервативните социалисти, както се определят самите те. Както каза господин Борисов, даваме 50 лева на всеки възрастен до изборите. С такова нещо никога не може да се съгласим. Социалната сфера ли ще бъде в фокуса на бюджет 2021? И социалната сфера и необходимостта да бъде подпомогната бизнеса, защото по-скоро... виждате, здравната криза продължава. Към настоящия момент лечебните заведения успяват да се справят с всички заразени лица и с лечението им. Фокуса трябва да е навсякъде там, където има. Има ли достатъчно средства да... за това? Смятам, че ще има достатъчно средства, включително и се прави необходимото да бъдат осигурени и специалисти, защото виждате през последните два дни, например, станахме свидетели на рекордни случаи заразени. По-скоро трябва да подадат оставка колегите, за да дойде истинско социално управителство. Няма никакви условия за оставка и със сигурност едно правителство на БСП няма как да се фокусира върху социалната политика. Не случайно шестима народни представители от тяхната парламентарна група напуснах именно поради тази причина, че БСП отдавна е забравила своите леви идеи. По други причини напуснаха колегите. Гледайте вашата група, която в момента господин Цветанов разкоства място по място и организация. Господин Сиди, усмихнахте се, когато чухте за оставка? Не за оставка. Усмихвам се, когато чувам демагогията на БСП. Тя е абсурд. Просто единственото, което заслужава е усмивка, нищо друго. Но не е ли логично, че трябва наистина да се видят разчетите, да не се раздават просто на всички 50 лева и прочее, а на тези, които трябва да се подпомагат на хората целево? Бюджетната процедура тече от края на юни месец и смятам, че Министерство на финансите си е направило добре сметка. Вие знаете ли тези сметки? В края на месеца ще видим какъв е проекто бюджет. Последно изречение, господин Сиди, от вас. Какво означава да... Крайна сметка, ние това говорим от първия ден на мандата. Повишаване на пенсиите, повишаване на доходите, повишаване и даване на детски надбавки на всички деца. Да, но и до края на мандата. Това е съмнителното. Ми в крайна сметка за 4 години успяхме да убедим нашите партньори от ГЕРБ, че това е правилната посока. И няма нищо лошо в това. Добре. Благодаря ви много за този коментар в нашето студио. Разгорещени дебати тук, вероятно е малко по-късно и в парламента. И сега, понеже си говорихме за резолюцията, която днес ще бъде гласувана в Брюксел, именно за това сега ще погледнем и какво се случва в Европейския парламент. Знаете, днес малко по-късно, именно тази резолюция трябва да бъде подкрепена или не. Тя беше в основата и на дебата за страната ни, който се проведе и предизвика широк отзвук и у нас. Та снощи евродепутатите гласуваха на 40 предложения за изменение на текста на резолюцията. А сега от Деси Апостолова ще разберем и бяха ли приети всички тези промени. Деси, добро утро. Добро утро, Хриси. Все още няма резултати от гласуването на внесените промени, които, както каза и ти, бяха над 40. След около час ще знаем резултатите от гласуването на промените. А днес след обяд е и същинското гласуване на резолюцията, която вече ще бъде гласувана като цяло, а не като отделни текстове. Малко повече за тези промени, които бяха внесени и гласувани вчера. Повечето от тях бяха внесени от Европейската народна партия, логично, разбира се. Като вносител беше един евродепутат от Малта, Роберта Мецола. Тя е докладчик по тази резолюция в Комисията по граждански права, която пък знаете е инициатор за нея. Едно от тези предложения предизвика голям отзвук в България и то беше свързано с споменаването, всъщност без да се споменава името на бизнесмена Васил Бошков. Там тя се опита да прокара текст, в който се казва, че той финансира протестите. Това, разбира се, предизвика голям отзвук в София и тази поправка беше оттеглена вчера. Ние вчера се опитахме да говорим с Мецола, но тя не можа да намери време да застане пред нашата камера. В Твитър обаче написа, че не е искала по никакъв начин да бъдат обидени протестиращите у нас или по никакъв начин не е искала да внуши, че всички те са платени. Друга поправка от Европейската народна партия е свързана с президента, с това, че той използва протестите за своя
своя предизборна, като своя предизборна платформа. Другите важни поправки бяха внесени от български евродепутат Ангел Джамбаски. Обяснимо, те са свързани с текстовете, които са около Истанбулската конвенция, около езика на омразата, около дискриминацията спрямо роми или хора с различна ориентация. Всъщност всички тези въпроси, които заедно с борбата с корупцията присъстват в тази резолюция. Както казах, малко по-късно предстои да видим дали и кои от тези поправки ще бъдат приети и какво е съотношението на силите. Като говорим за поправките, обаче, нека да погледнем и по-общата картина и цялата резолюция. Тя ще бъде ли подкрепена според теб, Деси? И всъщност, ако бъде приета, какви ще са последствията за нашата страна и ще има ли такива изобщо? Последствия, нека започна с това, последствията са по-скоро политически. Правно документите на Европейския парламент, резолюциите на Европейския парламент нямат правно обвързващ характер. Само в някои случаи Европейският парламент може да препоръча на Еврокомисията да разработи механизъм, който вече би имал правно обвързващ характер. Но в този случай това са резолюции, които по-скоро имат политически характер, които целят дебатът от дадена държава да бъде пренесен и в Брюксел. За съотношението на силите, ако съдим от съотношението на силите в Комисията по граждански права, която инициира тази резолюция и която вече гласува проектотекста, там разликата беше много малка. Резолюцията беше приета с 35 гласа за, 30 против. Разбира се, съотношението е европейските социалисти и демократи ще гласуват в полза на резолюцията. Либералите също така, крайно левите ще гласуват в полза. Зелените се очаква също така да я подкрепят. И очаквано най-голямата политическа сила, Европейската народна партия, няма да я подкрепи, но предстои да видим дали отделни депутати пък няма да гласуват различно от политическата линия на своята група. Очаква се също така групата на консерваторите и реформистите, също в която членува ВМРО Ангел Джамбаски, също да гласува против. Ще бъде интересно. Тази вечер предстои да разберем, може би към 5 часа българско време, ще разберем окончателните резултати, но дебати по резолюцията повече няма да има. Благодаря ти, Деси. Очакваме твоето включване в новините по света и у нас за всичко това, което ще се случи и днес в Брюксел. Както ви казах, продължават засилените проверки в градски транспорт в София заради зачестилите случаи на заразени с коронавирус. Центъра за градска мобилност, заедно с полицията, продължават и проверките на пътниците. А от 23 юни до миналата седмица са съставени над 70 акта за нарушения, над 140 протокола за полицейско предупреждение и над 30 полицейски разпореждания. Спазват ли гражданите наредбата за носене на маски и предпазни средства срещу COVID-19? Този въпрос задаваме сега към Стела Илиева. Добро утро! Добро утро! Намираме се на една от спирките в столичния квартал Редута. Както ти вече каза, продължават проверките на Центъра за градска мобилност съвместно с полицията за това дали хората, гражданите, носят маски в градския транспорт. А тук до мен е директорът на Центъра за градска мобилност, Димитър Дилчев. Добро утро! Той ще ни каже малко повече за това дали се спазват наредбите. Ходят ли хората с маски? Има ли повече глобени в рамките на миналата седмица? Добър ден! Както видяхте, сутринта от проверката, която започна на тази спирка в 8 часа, до момента беше хванат само един нарушител за преминали 5 превозни средства. Мога да кажа, че столичани стават все по-съвестни предвид и по-големия брой заболели. Изключително важно е да имаме търпение, да се пазим взаимно. Нека не забравяме, че вече и деца, ученици се возят в градски транспорт, така че носенето на маски, то по правилния начин и на шал, който да ви покрива носа и устата, е задължително. Остава задължително. Тези всеобхватни проверки ще продължават всеки ден с 2-3 екипа, какъвто е ресурса на общинска полиция. И това ще бъде така, докато и тази мярка е в сила. Спрямо миналата седмица имаше 70 глобени. Тази повишиха ли се броят на глобените или? Когато изтече и седмицата ще знаем. Моето наблюдение от това, което виждаме и днес, че хората са съвестни.
Да ни разкажете малко повече за... Всъщност, вие правите ли в пикови часове проверки, тъй като наши зрители ни изпратиха видео, на което се вижда, че автобусите са препълнени. Тоест, в препълнени автобуси дали правите проверки? В момента това е върхов час, правят се проверки от сутринта, от 7:30 вечер също се правят проверки. Няма как с наличния ресурс да проверим абсолютно всички превозни средства през цялото време в София, през целия ден. Затова се правят тези всеобхватни проверки. Екипите седят по около час, 6, 7, 8 спирки всеки ден и в задължително и във върхов час. Също така да ви попитам дали за новата тикет система, ако влезне в сила, тя по-добра ли от предишната? Ще има ли увеличение на цената на билета? Тя ще влезне в сила, започва по етапно внедряване на тази тикет система. Това е постепенен процес с оглед и така удобството на столичани. Увеличение на цената на билета не се коментира, но със сигурност новата система ще даде много повече удобство за софианци, много по-лесно зареждане, много по-лесен начин за покупка на превозни документи, както през мобилни приложения, така и през интернет страница. А и ще създаде възможност за нови модели за тарифиране, които да направят пътуването в столицата по-удобно. Има една разлика, която се получава при зареждането на карта за цялата година. Ако е на вноски, се увеличава цената. Защо е така? Това е нормално в такова предложение. Знаете, че годишната карта беше намалена сериозно преди няколко години. И е нормално, когато купуваш нещо на разсрочени вноски, в тази покупка да има и оскъпяване. Отново ще повторя, че картата за цяла година е за мен най-удачният превозен документ за тези, които пътуват редовно. А това предложение е направено само с цел да облегчи столичани, които искат да си закупят карта на две вноски. Добре, благодаря ви. Чухте какво каза господин Дилчев. По Центъра за градска мобилност призовават хората наистина да носят своите предпазни средства срещу коронавируса. А глобата е от 300 до 1000 лева. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Стела. Да, важно е да се носят маски, въпреки че, както показахме и в клип малко по-рано, и сега отново видяхте, притъпкани с автобусите в час пик, така че дистанция не може да има и все пак нека да пазим себе си и околните, доколкото това е възможно. Продължаваме с една тема, която следим в нашето предаване и отзвук от един протест вчера заради липса на компетентност и затрудняване работата на учебните центрове, автоинструктори от цялата страна. Вчера протестираха. Най-малко критики чухме относно една нова наредба, за която поправките не са съгласни. Да, коментара сега от Бойко Рановски, изпълнителен директор на Агенция автомобилна администрация. Добро утро! Здравейте! Предлагате пакет от мерки, които да повишат качеството на обучението и да пресекат определени корупционни практики, ако можем така да го обобщим. Защо обаче тогава срещнахте такава отпора? И даже напротив, обвинения за административна тежест и за още корупция. Това, което е предложено с промените за изменение на наредба 37, цели подобряване качеството на обучението, въвеждане на една единна електронна система, която да обедини и в нея да се съдържа информация за всичко, което в момента се води на хартия в учебните центрове. Тази информационна система да бъде публична, да има регистър на учебните центрове, преподавателите, автомобилите, с които разполагат в публичното пространство, да може всеки обучаем да проверява чрез тази информационна система какви часове е получил до момента, какви часове остават, по какви теми. Да бъде една широка информационна система, която да замени всичко, което в момента се води на хартия. Защо са против автоинструкторите? Това защо са против, аз не мога да кажа, но тази наредба е писана, изпращана е на всички тези, които вчера бяха на протеста, организаторите. Канени са на срещи в Изпълнителна агенция автомобилна администрация. Обсъждани са текстовете от наредбата с тях. Да, не всички са били съгласни с всичко предложено, но нали за това е тази дискусия, това обсъждане, за да стигнем до най-добрите текстове и най-добрия вариант на промени, които да са приемливи за всички. Но има ли, има ли съгласни с тези промени? Останах впечатление вчера, че всички от бранша не са съгласни с вашите предложения. Това, което предлагаме, изграждане на такава информационна система, това е бъдещето в страната и ние от това нещо не можем да избягаме. Дали ще се случи с тези промени или след една година,
Това е бъдещето и то ще се случи. Политиката на Министерството и на Изпълнителна агенция автомобилна администрация е да се разширяват броя на електронните услуги, да се правят нови услуги за граждани, всичко да се заявява електронно като услуги към Изпълнителната агенция. Контрола, който извършват служителите на агенцията на пътя, в момента се разработва система по проект, да става също електронно, при спиране на превозни средства, проверките да се правят във всички системи на агенцията. Ако влезем в конкретиката, това ще пресече ли практиката, например, да се пишат фиктивно часове? Човека изобщо не се качва в автомобила, но уж ги е изкарал всичките си часове, отива на изпит. Може би това е нещото, което притеснява бранша и те не желаят да бъде прието, защото ще ограничи техните възможности за злоупотреби и за заобикаляне на разпоредбите, които действат и в момента. Но от бранша пък чухме друго, че тази система пък ще подкопае, т.е. ще даде още възможност за корупция, защото сега ще трябва да се заобикаля по-бързо да се минава, т.е. да се плаща, за да се минава по-бързо на изпит, за да се определени школи да бъдат прекарвани по-рано на изпит и така нататък. Значи, това е система, която регулира изискванията по отношение на обучението. Чрез тази система всичко, което се води, заявяването на електронни услуги, подаване на заявления за промяна в издадено разрешение, ще могат да стават през системата. Системата ще предупреждава учебните центрове, когато на даден преподавател му изтича периодичното обучение, когато на дадено превозно средство към учебния център изтича техническия преглед. Тази система ще бъде полезна за учебните центрове. Системата ще бъде безплатна. Системата ще бъде на автомобилна администрация. Безплатна за автоинструкторите. Безплатна за учебните центрове, за преподавателите към тези учебни центрове. Тоест финансово няма да ги обясни по никакъв начин. Няма. В момента в държавата информационните системи на държавната администрация се разработват чрез информационно обслужване. Ние подаваме заявки към информационно обслужване. Ние нямаме достъп до фирмите, които реално ще разработат тази система. Заявките се подават към информационно обслужване, те провеждат процедурите, те възлагат изпълнението. Дали ще бъде нова система, дали ще се надгражда съществуващата, зависи от тях. Но това е важно уточнение, че за самите центрове няма да има финансова тежест, т.е. няма да плащат каквото и да било за тази система електронна. Точно така. Няма да плащат, системата ще е безплатна, системата ще е собственост на Изпълнителна агенция автомобилна администрация. Защо преподавателите трябва да бъдат назначавани на трудов договор? С назначаването на трудов договор се избягват съществуващите в момента практики учебните центрове да разполагат с преподаватели на граждански договор, автомобилите да са собственост на самите преподаватели и да са отдадени фиктивно под наем на учебния център за сумите от 20 до 50 лева. Искаме да въведем ред и изисквания тази професия преподавател за обучение на водачи, да бъде престижна професия и да бъде основна дейност на тези преподаватели. Да, но... Защото не давайки качествено обучение, след това виждаме какво се случва по пътищата на България. Преподавателя, всички сме съгласни, включително и бранша, че това е една отговорна професия, обучава нашите деца и тези наши деца трябва да са достатъчно подготвени, излизайки на пътя. Това се трудов договор, господин Рановски, вярно ли е, че ще се постигне наистина? Дали човек обучава добре и добър преподавател, зависи ли от това дали на граждански или на трудов договор? Зависи в момента трудовия договор къде му е. Всички тези преподаватели, които в момента са на граждански договор, имат трудов договор и работят на други места. Има хора, които работят охрана нощна. Това е гражданско право. Много хора работят охрана и работят през нощта. Тези същите хора, след завършване на основната си дейност, за която имат трудов договор, идват и като допълнително хоби и за допълнителни доходи обучават курсисти. И това е връзката достатъчно с качеството на обучение, казвате. Починали, подготвени ли са сутрин след даване на нощна смяна, да дойдат да обучават курсисти. Другото нещо, което възмути бранша, е, че учебният център трябва да бъде регистриран като търговски обект, тъй като се извършва търговска дейност. Защо? Мисля, че това не е толкова голям проблем за учебните центрове, защото и сега, съгласно действащата наредба, обучението се провежда от физически и юридически лица, регистрирани по търговския закон. Те са търговци в момента. Тази регистрация в общината е, за да не изискваме ние допълнителни документи за сградата, в която се помещава учебния център, дали има съответните актове за приемане, дали е пусната в експлоатация. Това нещо го знае общината на територията, на която се намира учебния център. С представяне на това удостоверение ние няма
да изискваме никакви допълнителни документи. Тоест, кой знае каква разлика няма да има със сегашното положение, това ли казвате? Точно така. Защото веднага чухме, защо пък ние трябва да се регистрираме, а другите учебни центрове, езикови школи и прочие, те не са по този закон. Изискванията към учебната база, към преподавателите, към учебните автомобили, съгласно действащото законодателство, се определят с тази наредба 37 и там могат да бъдат вкарвани допълнителни изисквания. Искаме да има такива изисквания, на които да гарантират едно качествено обучение и всички да спазват тези изисквания. Така както обяснявате всичко, според вас комуникационен ли е проблема тук? Нещо има неразбрано в тези ваши предложения, които би следвало да имат логика в днешно време да се случат по този начин нещата? Всичко да е ясно, подредено, електронно. Защо не се приема? Защото явно притеснява някой, че ако всичко е ясно, подредено и с ясни правила, тогава възможностите за заобикаляне на тези правила ще станат много ограничени. Тоест не в неразбирането, а в нежеланието. Нежеланието да се приеме всичко ново. Така е било и през 2016 година, когато са въведени белите стаи. Тогава пак бранша е бил недоволен. Но от 2016 до момента проблеми с изпитите по теория, които се провеждат в контролирана среда в бели стаи, няма. Включително и бранша не може да посочи случай с проблем при провеждане на изпитите по теория. Всяко нещо, което е ново и различно за бранша, се приема негативно. Неговата полза може да се види след известно време, когато това нещо действа и тогава да се оцени дали е полезно или не. Да разбирам, че по този начин ще бъдат приети нещата и вие няма да отстъпите от нищо. Не казваме, че нещата ще бъдат приети едно към едно, както са качени за обществено обсъждане. Това обществено обсъждане е за да се види мнението на всички заинтересовани, всеки да даде своите предложения, да изкаже забележки, ако има по наредбата и да седнем на едно широко обсъждане, след като получим всички мнения, да обсъдим постъпилите мнения и предложения и да стигнем до един окончателен вариант на наредбата. Да, но преди това сега станаха вече протестите. Вече излязоха на протест. Заплашват да продължат, дори иска среща с премиера и прочее. Тоест, на протестите, освен искане да се свали наредбата, ние не чухме искане по конкретни текстове от наредбата. Наредбата ще бъде приета. Дали ще бъде в този вид, зависи от бранша и зависи от диалога, който ние ще водиме с бранша. Но както видяхме вчера, те не желаят да водят диалог. Единственото искане е да се свали наредбата. Аз за това ви питам, защото ви казвате, сега трябва да се обсъждат нещата, но... Наредбата има текстове, които транспонират европейско законодателство, които трябва да се приемат. Ако не ги приемем, тогава България ще търпи съответните санкции. Така че въпросът е да седнем на една маса, да има диалог с бранша, да обсъдим всички мнения и предложения и да вървим напред. Благодаря ви. Надявам се, че това ще се случи, защото в крайна сметка, каквито и наредби и правила да бъдат променени и приемани, целта на всички ни би трябвало да бъде наистина по-качествено обучение. Виждаме какво се случва, за съжаление, по българските пътища и черната статистика, която продължава години наред. Така че проследяваме какво ще се случи от тук нататък след общественото обсъждане. А сега с нещо любопитно ще ни запознае Боряна Черганова. Студентите от Техническия университет се обучават на авиосимулатор собствено производство. Уникалната машина е проектирана от самите тях и им дава практически опит за летене. Опит за пилотиране на самолет ще направи и сега самата Боряна. Добро утро! Хриси, добро утро! Аз се намирам в кабината на авиосимулатора. Виждаш тук заедно с асистент Димитър Гинчев. Ще направим опит за летене. Аз ще се опитам да пилотирам. Добро утро, казвам и на него. Той преподава в Техническия университет. А в транспортния факултет, кажете ни повече за това устройство, в което се намираме в момента. Това е един проект на студентите, финансиран също от Техническия университет, студентски хъб. Спечелиха проект до финансиране, да може да се взема допълнително оборудване, което липсваше. Нека да покажем на нашите зрители как всъщност се пилотира един самолет. Аз ще ви дам микрофона, защото ще трябва да хвана, да си сложа слушалките най-напред, да си приближа най-вероятно и седалката. Така, кажете сега какво сега трябва да направим. Сега подаваме газ. Айде догоре газ. Газ догоре, добре. Да. Още малко за сила оборотите. И тръгваме. Тръгваме ли? Педала ми е само много далече. Само с педалите. Добре, наистина доста... Какво правих в момента? Виждам се как изглежда машини. Екран, да. Какво виждаме тук? Това са приборите как работи самолетът. Двигателя, височина, скорост.
Аз съм убедена, че който и да е летец в момента вижда какви зигзагообразни движения прави. Да, стигаме зеления цвят и излитаме вече нагоре. Как излитаме? Дърпаме. Така. Това ли е излитането? Да. Полетях, добре. Прибираме колесника. Колесника се прибира от тук. Показвате на студентите какво виждаме тук всъщност. Ами, начин на работа на двигателя. Излетях много рязко нагоре, да. Съжалявам. Може ли да разбира този самолет? Може, да. Ето, влизаме в критичен режим, който те трябва да свикнат пилотите, че има такъв режим. Това е летище София отгоре. Карам с една ръка. В момента пилотирам самолета. Какво трябва да знаят студентите? Да следят уредите, да слушат сигналите, които са важни. Това показва някакъв особен режим. Да си наблюдават хоризонта, работата на двигателя, навигационните системи. В момента критично завиваме на някъде, дори не знам по какъв начин. Така. Защо е важно да има такъв уред именно тук в Техническия университет? Студентите придобиват основни навици, които се ценят от бизнеса и от авиационната индустрия. И обикновено казват, вашите студенти са най-добрите, искаме с вас да работим. Това също беше сега, когато бяхме на Хемус. Оставям ви в полет. Ще се опитам да слязна в движение. Не за друго, а защото ми се иска да видя и самите студенти, които са направили тази машинария. Ще кажа добро утро и на самите тях. Здравейте! Вие сте част от този проект. Защо решихте да участвате в него? Какво всъщност представлява той? Добро утро! Добро утро! Казвам се Памела Коцарова и съм студент в Техническия университет, 4-та година. Благодаря за възможността, която ми отдава университета. Освен знанията, които придобивам теоретични, имам възможност да дойда тук на практика, да се науча, да придобия навици, както каза асистент Гинчев, и също да приложа това, което знам и да науча ново. А ти с какво си участвал в този проект? Здравейте, аз съм Исак. Аз съм сравнително нов член на отбора към този проект, студент от първи курс все пак. И едва ли не аз се занимавам с това да опознавам системите, да се науча как всичко работи. С цял един ден, вероятно да наследя този проект от моите по-големи от мен студенти. Професор Михаил Тодоров, който е декан на транспортния факултет, е тук с нас. Кажете ни малко повече, сами студентите да си направят симулатор. Това така част от обучението ли е или просто самоинициатива? Това е на първо място тяхно желание. Впоследствие обаче с развитието на проекта, катедрата се включи, самия научно-изследователски сектор, те спечелиха проект по студентски иновационен хъб, с което ръководството на нашия научно-изследователски център много подпомогна проекта, за което и аз и студентите сме много благодарни. Нека да ни покажат какво има тук съвсем накратко на финала на нашето предаване тази сутрин. Какво виждаме тук, какво помага това на всички студенти? Това е още един симулатор тук и той едва ли не представлява този, който видяхте отсреща, обаче има по-основни, по-лесни за разбиране инструменти и прибори. Едва ли не с него първо показваме самолетите как работят и преди да се качат в отсрещния. Тоест аз направих една крачка преди да съм направила първата, така ли? Сега разбирам защо щеше да се разбия още с излитането, но уважаеми зрители, да знаете, че това е работен процес, който тепърва ще трябва да бъде доконструиран. Предполагам, че всички, които учат тук, ще вземат участие в следващите занимания, които ще доизградят този авиосимулатор. Ние ще проследим как ще изглежда той в близките месеци. Благодаря ти, Боряна. Пилотираш, както и шофираш. Добре, искам да кажа. А сега какво ще видим в следващите часове в ефира на БНТ от 100% Будни? Мария и Стефан сега накратко ще ни кажат. Добро утро! Утро и от нас за пари. За това ще си говорим в началото на предаването или как да предпазим парите си от наближаващата инфлация. Знаеш, при нас идва финансовият консултант Стойне Василев, така че всички въпроси към него ще отправим. И колко опасно може да е пристрастяването към социалните медии и как да се разпознаем, че сме развили зависимост, ще си говорим с психолога Анна Тодорова. Ще покажем и най-така интересните заглавия от София Филмфест с Мира Сталева и още, и още, и още. А днес ще изпием един топъл чай с новият клип на Павел. Да. Премиерата на който клип ще бъде тук в 100% Будни, точно в 10 часа сутринта. Останете с 100% Будни веднага след новините в 9 с Юлия Наева. До утре точно в 6.